21. Изпълнен с решимост, Айзабел излезе от клуб Йел. Хората, които виждаха лицето му, се отдръпнаха от пътя му. Прекоси 6-то и 7-то авеню, без да обръща внимание на автомобилните тромби, след което свърна надолу по 8-то авеню. Ускори крачка, но почти пустия тротуар, но не можа да избяга от гнева, който кипеше в главата му. На западна 39-та вече тичаше. Патрулиращ полицай, излязъл на обход с дългата си почти 70 см палка и с револвер, го изгледа и спокойно прекоси улицата. На 9-то меню група мъже и няколко жени, повечето възрастни и облечени дрипаво, с отчаяния вид на бездомници, се бяха скупчили при трамвайните релси подел. Гледаха нагоре към тъмните колони на свода, който поддържаше железопътния надлез. Бел си проби път през тях, но внезапно спря. От напречната града висеше въже, на което се полюляваше обесен за врата мъж в ежедневен костюм. Над главите им избунтя експресът, който минаваше по средната линия. Докато грохотът на влака отслабваше и отстъпваше място на тишината, някой измърмори. Май гофарите са искали ледения да мре бавно. Бел видя какво имаше предвид. Ръцете на мъртвеца не бяха вързани. Пръстите му стискаха примката, сякаш все още се бореше да освободи гърлото си. Очите му бяха изцъклени, а устата му бе разкривена в ужасна гримаса. Но дори надянал маската на смъртта без всякакво съмнение той беше мъжът, убил Алъздейр Макдоналд в Кемдън. Някакъв пияница се изсмя. Може пък ледения да се е самоубил. Да бе, саркастично подхвърли другарят му. Може и папата да се е отбил при комодорето ми, за да удари някоя бира. Разсмяха се, а една беззъба жена ги порица. Не дайте се присмива на мъртвеца. Получил си е заслуженото. Злокопиле. Старец с омачка на шапка изръмжа. Никой гофър не би убил някой от своите, щото бил зъл, тъпи копелдаци. Сигурно са пречукали ледения, щото много си е вирил носа. Айзабел ги разбута и продължи на запад. И двете предположения бяха грешни. Гофърите се бяха отървали от УИКС, за да прекъснат брънката, която свързваше шефа му с убийството в Кемдън. Съмнително и грубо правосъдие. Само дето не беше правосъдие, а средство за самозащита. Какви следи бяха оставили, които да свържат убийството на Алъздейр и шпионина, който го бе наредил? Вече можеше да усети студения дъх на реката. Чу корабните сирени и свирките на влекачите. Смъртта на УИКС не го беше приближила до шпионина, който кроеше планове да убие умовете, измислили корпус 44. Ускори крачка, после спря рязко под табела, окачена, над първия етаж на постройка от червени трошливи тухли, толкова стара, че нямаше пожарни изходи. Избледнели бели букви върху сив фон съобщаваха, че това е барът на комодорето ми. Сградата приличаше повече на форт, отколкото на бар. От зарешетените прозорци се процеждаше мъждива светлина. Отвътре се дочуваха гласове. Когато обаче опита входната врата, я намери заключена. Издърпа колта от пълтото си, простреля 4 пъти бравата и отвори вратата с ритник. Влезе бързо и се приплъзна с рамото напред в слабо осветен салон. Пристисна силно гърба си в стената. Дозина гофари наскачаха, обърнаха масите и се укриха зад тях. Ще застрелям първия, който извади пистолет, обеща Айзабел. Отсъклиха се към него. Очите им заподскачаха към вратата, към него и отново към вратата. Разменяйки си изненадани погледи, гофарите установиха, че Бел е сам и заплашително се заизправяха. Бел прехвърли колта в лявата си ръка и стисна браунинга с дясната. Ръцете на всички така, че да ги виждам. Сега. При вида на вбесения детектив с притиснат в стената гръб, който държеше целия салон под прицел с пистолетите си, повечето пуснаха оръжията си и показаха празните си ръце. Бел насочи дулата към двама, които още се колебаеха. Сега. Повтори. Или ще изтърбуша всичко тук. Дулото на мускет зайна пред очите му. Бел го изби си с стрел от ръката на гангстера. Мъжът изрева от болка и почуда. Другият размаха към него тежка двуцевна ловджийска пушка с рязана цев, която би могла да го разкъса наполовина. Детективът се извъртя на страна и отново натисна спусъка на браунинга. На мястото, на което стоеше допреди малко, засвистяха сачми. Случайен куршум опари лявата му ръка и за малко не изби колта от юмрука му. Претърколи се на пода и скочи на крака с готови за стрелба пистолети, но гангстерът, който беше стрелял с ловджийската пушка, лежеше проснат по гръб и притискаше рамото си. Кой от вас, скунксове, е Томи Томпсън?
Не е тука, мистър. Обел се промъкна смътната идея, че същата ярост, разкривила лицето му в изражението, което вдъхваше страх у бандитите, може би му пречеше да разсъждава трезво. Беше му все едно. Къде е? Кресна той. В някое от новите му места. Къде? Дълбоко в съзнанието му гласът на разума се опита да го предупреди, че по този начин лесно може да се убие. Но на повърхността се обади гласът на боеца и дръзко отвърна, че никой в сумрачната зала не би могъл да го застреля. За миг бе осъзна противоречието. Боецът беше видял нещо, което разумът бе пропуснал. Беше прекалено явно. 12 гофари и само двама бяха извадили оръжията си. По право останалите от бандата вече би трябвало да са го взели на мушка. Вместо това го зяпаха с отворени усти и отцъклени очи. Къде? Не знаем, мистър. В някое от новите места ще е. Страхът и объркването в гласовете на гангстерите го накараха да огледа по-обстойно. Едва сега видя, че оръжията, които бяха хвърлили, представляваха боксове, вериги и ножове. Нямаше пистолети. Тогава му просветна. Тези тук бяха най-вече възрастни мъже с липсващи зъби, с белези, прегърбени. Изхабените пропаднали обитатели на кухнята на Ада, където на 40 си стар, а на 50 си престарял. Нови места. Точно така. Комодорето ми се беше преместил и ги бе оставил след себе си. Тези бедни дяволи бяха изоставени от шефа си, наплашени до смърт от бесен детектив, който бе проникнал с взлом и беше прострелил единствените двама, годни да се бият. Бел усети как в главата му нахлува хладно спокойствие. Съзнанието му се проясни. Гофарите от кухнята на Ада бяха преживели някаква промяна и той подозираше естеството й. Възрастните мъже видяха как изражението му се смекчи. Можем ли да си свалим ръцете, мистър? Изхленчи някой. Високият детектив все още бе твърде ядосан, за да се усмихне, но беше близо. Не, отвърна. Дръжте ги така, че да ги виждам. На улицата изсвири клаксон на такси. Бел метна поглед през вратата. Една таксиметрова кола забави и спря. От нея слязоха петима агенти на Дорн, намръщени стари ветерани и обещаващи младоци. Стискаха огнестрелни оръжия, на разстояние ги следваше спешен отряд от нью-йоркската полиция. Хари Уорън, специалист по бандите, водеше агентите от Ван Дорн. Към крака си беше притиснал пушка с рязана цев, а в колана му беше затъкнат револвер. Подаде на един от младоците пачка пари, направи му знак да се оправи с полицаите и огледа пресметливо предния вход на бара на комодорето ми сякаш обмисляше атака. Бел пристъпи навън. Добър вечер, момчета. Айзък. Добре ли си? Тип-топ. А вие какво правите тук? Портиерът в твоя клуб и Ел позвани в Никърбокър. Звучеше наистина притеснен и каза, че имаш нужда от помощ. Старият Матио е загрижен като някоя квачка. А ти какво по дяволите правиш тук? Просто се разхождам. Разхождаш се. Мъжете огледаха тъмната уличка от край до край. Разхождаш се. Втренчиха се в Айзъкбел. И сигурно някой молец е пробил тая дупка в ръкава на пълтото ти. Отбеляза един от детективите. Да не е същият, дето е прострелил ключалката на тая врата. Додаде друг. И е принудил ония гофари вътре да стърчат с вдигнати ръце, допълни трети. Хари Уорън привика младока, който току-що се беше върнал. Еди, иди да кажеш на ченгетата, че трябва да повикат линейка. Айзъкбел се ухили. Да кажем просто, че нощта е била малко тежичка, момчета. Благодаря ви, че се отбихте, Хари, ако си съгласен да повървим до нас, бих искал да ти задам няколко въпроса. Хари подаде рязаната пушка на момчетата, напъха револвера в джоба на пълтото си и подаде нос на кърпа на Бел. Кървиш, детективът е натъпка в ръкава си. Повървяха по 9-то авеню. Полицаите бяха заградили мястото по дел, където Уикс беше обесен. Пожарникарите придържаха стълби за служителите от моргата, които се опитваха да прережат въжето и да освободят тялото. До тук с връзката между ледения, Томи и твоя чуждестранен шпионин, отбеляза Хари. Точно за тая връзка исках да поговорим, каза Бел. Изглежда, че Томи Томпсън се мести. Хари кимна. Аха. Чух да приказват наоколо, че гофарите само за това говорили. Ще ми се да разберете кои са новите му приятели. Залагам 10 точка, че именно те са връзката. Може би си попаднал на нещо. Ще се заема. А, ето, дадоха ми това, когато тръгвахме. Хари порови из джобовете си.
Дойде телеграма за теб от офиса в Филаделфия. Бяха стигнали ъгъла на 42-а. Бел застана под една улична лампа, за да прочете телеграмата. Лоши новини. Попаднали са на следите на някакъв германец, който се спотайвал в Кемдън. Да не е същият, дето забъркал най-работа в Витлеем? Възможно е. А какво има в Кемдън? Пускат на вода бойния кораб Мичиган. 22. Шпионинът привика немския си агент с шифровано писмо, което бе оставил в квартирата му в Кемдън. Срещнаха се в Филаделфия в наблюдателната кабина на една баржа, вързана при десния бряг на Делауер точно срещу корабостроителницата. През постоянната мешавица от влекачи, лихгери, кораби, фериботи и въглищен дим можеха да видят кърмата на Мичиган и витлата, които се подаваха изпод навеса, който скриваше стапела му. Реката беше широка едва 800 метра, така че можеха да чуят равномерното думкане на дърводелците, които начукваха дървени клинове. Работниците бяха построили гигантска дървена спускова шейна, достатъчно здрава, за да издържи 16 000 тонния кораб по пътя му по намаслените релси от земята до морския му дом. Сега повдигаха шейната, като подпъхваха клинове под кораба. Когато клиновете прилепнеха здраво към корпуса, щяха да продължат да ги удрят, докато корабът не се издигнеше върху подпорите на кила. Германецът беше начумерен. «Слушай, какво чуваш?» каза му шпионинът. «Удрят с чукове по клиновете». Шпионинът се беше приближил по-рано на една яхта, за да наблюдава ставащото под корпуса, боядисан с тъмно-червен грунт. Работниците всъщност използваха дълги прътове, подобни на тарани, които завършваха с тежки глави. «Клиновете са тънки», отбеляза той. «Сколко се издига шейната при всеки удар?» «Ще ви трябва микрометър, за да премерите». «И колко клинове?» «Готин химмел, откъде да знам?» «Стотици, вероятно». «Хиляди». «Възможно е». «Би ли могъл, който и да е клин да издигне шейната под кораба?» «Невъзможно». «Би ли могъл който и да е клин да повдигне и шейната и кораба върху подпорите?» «Невъзможно. Всеки германец трябва да се справи с своята част, Ханс. Провали ли се един, проваляме се всички». Погледът, който Ханс му хвърли, беше странно далечен. «Не съм глупак, Мейнхер. Принципът ми е ясен. Не ме притеснява това, което трябва да бъде сторено, а последствията. Знам, че не си глупак. Просто се опитвам да помогна», рече шпионинът. «Благодаря, Мейнхер. Плашат ли те детективите?» запита той, макар да се съмняваше, че е така. «Не. Бих могъл да ги избягвам до последния момент. Пропускът, който ми направихте, ще отвлече вниманието им. Когато се досетят какво се каня да сторя, ще бъде твърде късно, за да ме спрат. Страхуваш ли се, че няма да се измъкнеш жив?» «Бих се изненадал, ако оцелея. За щастие съм премислил въпроса и съм приел съдбата си. Не това ме притеснява. В такъв случай се връщаме на основния въпрос, Ханс. Би ли предпочел американски военни кораби да потапят немски такива? Може би очакването е това, което ме убива. Без значение къде съм, ги чувам как блъскат по клиновете. Като тик-такащ часовник. Тик-так, тик-так. Тик-така за невинните хора, които все още не знаят, че ще умрат. Това ме владява. Какво е това?» Шпионинът се опитваше да пъхне пари в ръката му. Опита се да се дръпне. «Не тища парите». Шпионинът стисна китката му с удивително здрава хватка. «Трябва да се разведриш. Иди и намери момичето. Тя ще накара нощта да отмине по-бързо. Изправи се рязко. Тръгваш ли?» Внезапно Ханс сякаш го хвана страх, страх да не се окаже насаме с съвестта си. «Ще бъда наблизо, ще наблюдавам». Шпионинът се усмихна окоръжително и го потупа по рамото. «Иди намери момичето. Наслади се на нощта. Утрото ще дойде, преди да си се усетил». 23. Сервитьори, накипрени с червени, бели и сини папионки, сервираха сандвичи с кресони и студено вино в павилиона на висшето общество. Бармани, които си бяха вързали подобни патриотични жартиери на ръкавите, търкаляха бурета с бира и колички с твърдо сварени яйца към шатрите на работниците по речния бряг. Топъл бриз повя през гигантския навес, който покриваше стапела. Слънчевите лъчи се процеждаха през стъклените панели на покрива. Като че половината население на Кемдън, Нью-Джерси, се беше събрало да отпразнува пускането на военния кораб Мичиган,
чието 16 000 тонен корпус бе закрепен в края на намаслените релси, наклонени към реката. Навесът все още ехтеше от грохота на стоманените чукове по дървото, но темпото беше забавено. Клиновете бяха издигнали кораба върху почти всички килови подпори. Но докато чакаше последните няколко подкила и скула, корабът почиваше върху пусковата шейна, по която щеше да се плъзне към водата. Церемониалната платформа, издигната за спускането на кораба, обграждаше стоманения нос и бе драпирана с червени, бели и сини знамена. Бутилката с шампанско, омотана в плетена мрежа, за да не се разлетят стъклата, и украсена с панделки с цветовете на знамето, очакваше своя час, потопена в пълна с рози купа. Красивата тъмнокоса девойка, която щеше да кръщава кораба, стоеше облечена в лиран вълнен спортен костюм и с неимоверно широкопола шапка веселата вдовица, отрупана с купринени божури. Не обръщаше внимание на трескавите наставления на помощник секретаря на флота, собствения и баща, който я предупреждаваше да не бави прекалено решителния момент блъсния в момента, в който корабът започне да се движи, или ще бъде прекалено късно, нареждаше той. Момичето гледаше високия златокос детектив, чието неспокойни очи обхождаха всичко наоколо, с изключение на нея. Айзабел не си беше лягал откак преди два дена бе дошъл в Кемдън. Първоначално беше възнамерявал да отиде при Марион вечерта преди церемонията и да вечерят в Филаделфия. Това обаче беше преди от филаделфийския офис да изпратят спешна телеграма до Нью-Йорк. Бяха започнали да се разнасят обезпокоителни слухове за таинствен германец, решен да попречи за спускането. Детективите, които се бяха заели с немската емигрантска общност, бяха дочули за новопристигнал германец, който твърдял, че е отбремен, но говорът му бил като на човек от Рошток. Питал за работа във военната корабостроителница Нью-Йорк, но така и не кандидатствал в компанията. За сметка на това неколцина работници бяха изгубили по необясним начин пропуските си за контролния пункт. На зазоряване Анджело Дел Руси, облеченият в редингот собственик на танцовия салон на Кинг Стрийт, в който беше обитала с Дейр Макдоналд, на Мери Бел. Каза, че при него е дошла объркана и оплашена жена. Германец, чието описание съвпадаше с това на човека от Рошток, висок, светлокос и с мрачен поглед, се бил изповядал пред жената, която, от своя страна, си казала всичко пред Дел Руси. Момичето работи на час, Айзък, ако ме разбираш. Чувал съм за подобни ангажименти, увери го Бел, какво точно ти каза. Той е германец, с когото била, внезапно изтърсил нещо в смисъл, че невинните не трябвало да загинат. Запитала го какво има предвид. И двамата пиели. Он е се смълчал, а сетне си развързал езика както пияниците често правят. Рекал, че каузата била права, но методите били погрешни. Тя отново го попитала за какво говори. Он е се разревал и казал, тя твърди, че той били точните му думи, дредноутът ще падне и хората ще погинат. Вярваш ли? Не печели нищо от идването си при мен, освен чиста съвест. Познава мъже, които работят в корабостроителницата. Не иска да пострадат. Беше достатъчно смела, за да ми се довери. Трябва да говоря с нея, каза Бел. Няма да иска да разговаря с теб. Не вижда никаква разлика между частните детективи и ченгетата, а пък тях хич не ги обича. Бел измъкна от колана си златна монета и я подаде на съдържателя на салона. Едва ли някое ченге е плащало някога 20 долара, за да говори. Да и това. Кажи, че се възхищавам от смелостта и няма да сторя нищо, с което да я поставя в опасност. Изгледа остро Дел Руси, ти ми вярваш, Анджело. Нали? Защо мислиш, че дойдох при теб, рече Дел Руси, ще видя какво мога да направя. Парите достатъчно ли са? Повече отколкото ще изкара за седмица. Бел му даде още една златна монета. Ето и за другата седмица. Жизнено важно е, Анджело. Благодаря ти. Казваше се Роуз. Не си каза фамилията, когато Дел Руси уреди срещата им в дъното на танцувалния салон, а и Бел не я запита. Дръзка и хладнокръвна, жената повтори всичко, което бе казала и на съдържателя. Бел я остави да говори, като я изучаваше внимателно и тя най-сетне добави, че последните думи на германеца, които произнесъл, докато си тръгвал с клатушка не от частното се паре, което били наели в крайбрежния бар, били, ще бъде сторено. Ще го познаеш ли, ако го видиш отново? Мисля, че да. Дали би искала да станеш временен сътрудник на детективската агенция на Ван Дорн?
Звезда. Облечена в лятна бяла рокля, Роуз обхождаше корабостроителницата. Преструваше се на малката сестричка на двама снажни агенти на Ван Дорн, дегизирани като празнуващи монтьори. Дозина други детективи кръстосваха арсенала, като проверяваха отново и отново документите на хората, работещи по Мичиган, най-вече на дърводелците, които подпъхваха клиновете под корпуса. Те бяха задължени да носят специални червени пропуски, издадени от Ван Дорн, вместо документите от корабостроителницата, в случай, че шпионите бяха проникнали в канцелариите на военния завод. Куриерите, които докладваха на Бел на платформата, бяха избрани заради младежкия си вид. Детективът им бе наредил да се облекат като безвредни колежанчета, с сламени шапки, летни костюми за кръглени якички и вратовръзки. За да не плашат излишно хората, които се струпваха, за да видят новия кораб. Здравата беше настоявал за отлагане, но въобще не можеше да става въпрос за отмяна на церемонията. Твърде много бе заложено на спускането и всички засегнати страни щяха да протестират, беше обяснил капитан Фалконър. Военната корабостроителница Ню Йорк беше горда, че пуска на вода Мичиган точно преди Крам да пуснат своята Южна Каролина само след няколко седмици. Флотът настояваше миноносецът веднага да бъде спуснат на вода, за да може да се приключи с оборудването. А никой от висшето главнокомандване не искаше да докладва на президента Рузвелт за закъснение. Церемонията беше определена да започне точно в 11. Капитан Фалконър беше предупредил Бел, че ще започне точно на време. След по-малко от час дредналтът щеше или безпрепятствено да се плъзне по спусковата шейна, или немският саботьор щеше да атакува, причинявайки ужасни жертви сред невинните. Военният духов оркестър засвири подпури от Суза и стартовата площадка започна да се пълни с стотици специални гости, поканени да се приближат достатъчно, за да видят с очите си как шампанското се блъска в носа. Бел забеляза секретаря на вътрешните работи, трима сенатори, губернаторът на Мичиган и неколци на енергични приближени на президента Рузвелт, споделящи страстта му към тениса. Шефовете на арсенала се струпаха по стълбите в компанията на адмирал Капс, главния военен конструктор. Пред разговорите с колегите си Капс като че предпочиташе компанията на леди Фиона Абингтън, Уестлейк, съпругата на британския военноморски аташе, красива жена с лъскава буйна кестенява коса. Айзабел я наблюдаваше дискретно. Агентите на Ван Дорн, които се занимаваха с шпионския случай около корпус 44 докладваха, че леди Фиона харчи далеч повече, отколкото средствата на съпруга й позволяваха. И по-лошо, беше изнудвана и плащаше на някакъв французин. Раймон Колбер. Никой не знаеше с какво я държи Колбер и дали това не е свързано с тайни на френския военен флот, откраднати от съпруга й. Германският кайзер Вилхелм II Римско беше представен отбелязания от саблен удар военен аташе лейтенант Джулиан фон Штрьом, завърнал се наскоро от германска източна Африка и женен за американска приятелка на Дороти Ландиер. Внезапно самата Дороти се отдели от тълпата в тъмните си траурни дрехи. Съпровождаше я червенокосото момиче с блестящите очи, което Бел беше видял в хотел Уилард. Според докладите Катрин Ди беше дъщеря на ирландски имигрант, завърнал се обратно в Ирландия, след като натрупал пари, строейки католически училища в Балтимор. Скоро след това Катрин бе осиротяла и беше получила образованието си в швейцарски манастир. Следваше ги хубавецът Тето Итмарк, който се здрависваше и удряше хората по гърбовете, докато гръмко обявяваше, Мичиган ще бъде един от най-добрите миноносци на Чичо сам. Гласът му се носеше до покрива. Въпреки че в личния си живот Уитмарк се правеше на глупак, което включваше хазарт и пиене, поне допреди да срещне Дороти, в доклада ясно се посочваше, че има изключителен талант в бизнеса с договаряне на правителствени поръчки. Близките връзки сред индустриалците, политиците и дипломатите, които гравитираха около флота, бяха нещо обичайно. Уитмарк и Дороти Ланднер се бяха запознали на прием, организиран от капитан Фалконър, както цинично бе отбелязал Грейди Форер от следователския екип на Ван Дорн. Най-лесната част е да се открие кой с кого е в леглото. По-трудно е да се изчисли защо, тъй като това защо може да обхване цяла гама от изгода, подкрепа, шпионаж или просто цели да се създаде бъркотия. Бел видя лека усмивка да преминава през устните на Дороти. Проследи погледа и забеляза корабния конструктор Фарли Кент да е кимва в отговор.
След това Кент сложи ръка на рамото на госта си, лейтенант Юркевич, царският корабен инженер, и бързо се гмурна в тълпата, сякаш за да се измъкне от пътя на Дороти и Тед. Разсеяният Тед сграбчи ръката на възрастен адмирал и ревна. Голям ден за флота, сър. Голям ден. Дороти отмести очи по посока на Бел и погледите им се срещнаха. Детективът я изгледа преценяващо. Не беше я виждал откак и се обади в Вашингтон, макар че по настояване на Ван Дорни беше съобщил, че има голямо основание да се надяват, че името на баща и скоро ще бъде изчистено. Жената му беше благодарила искрено и бе заявила, че се надява да се видят в Кемдън на приема, след като корабът бъдеше пуснат на вода. На Бел му хрумна, че нито Тед Унтмарк, нито Фарли Кент щяха да са доволни от начина, по който Дороти го гледаше в момента. Топъл дъх изшепна в ухото му. Необичайна усмивка за дама, облечена в траур. Марион Морган се плъзна по край него и се понесе право към капитан Фалконър. Капитанът изглеждаше героично великолепен в бялата си униформа, каза си Марион, а може би великолепно героичен, с красиво лице, изправена глава, висока яка, целите му гърди бяха обкичени с медали, а на кръста му елегантно висеше меч. Звезда, звезда, звезда. Добро утро, госпожице Морган. Поздрави я сърдечно Лоуъл Фалконър. Наслаждавате ли се на тържеството? Предната нощ Марион и Айзък бяха вечеряли на яхтата на капитана. Когато Бел обеща, че Артър Лангнър ще бъде напълно оневинен във вземането на подкупи, гордостта, която Марион видимо изпита заради годеника си, засвидетелства напълно любовта й. Все пак Фалконър унило призна, че не се е разочаровал, когато Бел се извини и тръгна по-рано, за да наблюдава поредната инспекция на стапела. След оттеглянето на детектива разговорът им започна да се люшка от конструкцията на дредноути към филмовото изкуство, от военноморските дела към картините на Хенри Ройтендал, от политиката на Вашингтон към кариерата на Фалконър. Впоследствие капитанът си даде сметка, че е разказал далеч повече за себе си, отколкото беше възнамерявал първоначално. Героят от Сантьяго се познаваше достатъчно добре, за да си даде сметка, че се е влюбил. Не подозираше, че красивата госпожица Морган го използва за прикритие, докато тайно следеше с поглед изпълнения с поклони и сваляне на шапка ход на един елегантно облечен японец сред тълпата. Защо я наричат военна корабостроителница Нью-Йорк, след като е в Кемдън, Нью-Джерси? Запита Марион, за да запълни времето. Този въпрос обърква всички, обясни Фалконър с топлата си усмивка и дяволит блясък в очите. Първоначално господин Морс решил да построи арсенала на Стейтън Айланд, обаче Кемдън предлагал по-добри възможности от към железопътен транспорт и достъп до опитните работници на Филаделфия. Но защо се усмихвате така, госпожице Морган? Както ме гледате си мисля, че е много добре, че Айзък е наблизо и е въоръжен, отвърна му тя. Е, така и трябва, измърмори ядно Фалконър. Все едно. Кемдън, Нью-Джерси, притежава най-модерната корабостроителница в света. Що се отнася до строежа на дредноути, отстъпва единствено на най-важния ни арсенал, Бруклин. Как така, капитане? Плячката й приближаваше. Използват изключително съвременна система. Повечето елементи са изработени предварително. Мостовите кранове ги пренасят из арсенала толкова лесно, колкото бихте събрали продуктите, необходими за изпичането на кейк. Тези навеси покриват стапелите така, че лошото време да не забави конструкцията. Напомнят ми за стъклените студия, които използваме, за да снимаме на закрито, обаче нашите са далеч по-малки. Устройствата, които инак се монтират след пускането, са качени благодарение на удобството, което той е покрит стапел създава. Мичиган ще заплава с всички оръдия по местата им. Забележително. Мъжът, когато наблюдаваше, беше спрял и се взираше през пролука в скелето, откъдето се виждаше бронираният пояс на кораба. Капитан Фалконър. Колко души ще наброява екипажът на Мичиган? 50 офицери и 850 човека екипаж. Мрачно изражение засенчи лицето й. Ужасяващо голям брой моряци, събрани на толкова малко пространство, ако се случи най-лошото и корабът потъне. Модерните военни кораби са бронирани ковчези, отвърна Фалконър далеч по-рязко, отколкото би си позволил с цивилен, но разговорът им предишната нощ беше създал здрава връзка помежду им и в капитана не беше останало и грам съмнение относно изключителната интелигентност.
Виждал съм руснаците да потъват с хиляди, когато се биха с японците при Цушима. Миноносците потъваха за минути. Всички, освен наблюдателите по кулите и неколци на мостика, се оказаха в капан в трюмовете. Мога ли да предположа, че нашата цел е да построим военни кораби, които ще потъват бавно и ще дадат възможност на екипажа да се спаси? Целта на военните кораби е да се бият. Това включва защита на екипажа, на оборудването и на оръжията зад цитадела от броня, докато корабът се държи на повърхността. Моряците, които печелят битката, остават живи. Значи днес е празник, понеже пускаме толкова модерен кораб на вода. Капитанът смръщи дебелите си вежди и изгледа Марион. Между нас казано, госпожице, благодарение на Конгреса, който постави лимит от 16 000 тона, Мичиган има 2.50 метра по-малък надводен борд при кърмата от стария Конектикът. Ще бъде по-мокър и от кит, а ако някога успее да вдигне до 18 възела в Бурно море, ще си изям шапката. Остарял още преди да е пуснат на вода. Обречен да извършва незначителни превози. Но ако някога се сблъска с истински дредноут, най-добре ще е това да стане в спокойни води. Дявол да го вземе. Изпръхтя той. Трябва да го закотвим в залива на Сан-Франциско, за да поздравява японците. Към тях пристъпи дребничко момиче с много скъпа шапка, прикрепена към червената и коса с игли с значки Сопосумабили, талисмана на президентската кампания на Хауърд Тафт. Извинете, капитан Фалконър. Сигурна съм, че не ме помните, но веднъж изкарах прекрасно на излет с вашата яхта. Фалконър стисна ръката, която момичето нерешително му беше подало. Разбира се, че ви помня, госпожице Ди. Усмихна се той. Дори слънцето да не бе изгряло на излета, вашата усмивка щеше да го замести. Марион, тази млада дама е госпожица Катрин Ди. Катрин, запознай се с добрата ми приятелка Марион Морган. Катрин Ди ококори сините си очи. Не сте ли филмовата режисьорка? Запита тя, останала без дъх. Да, аз съм. Обожавам жега през нощта в старото градче. Гледала съм го вече 4 пъти. О, много ви благодаря. Участвате ли понякога в филмите си? Марион се засмя. Не, за Бога. А защо не? Намеси се капитан Фалконър. Та вие сте красива жена. Благодаря ви, капитане, отвърна Марион и метна бърза усмивка на Катрин Ди. Само че не е задължително красивите хора да се показват в филмите. Камерата си има свои собствени стандарти. Предпочита определени външности. Като Катрин Ди, помисли си тя. По някаква магическа причина обективът и светлината харесваха типа на Катрин с дребничката и фигура, високото чело и големите очи. Сякаш прочела мислите й, Катрин каза. О, толкова би ми се искало да видя как се снима филм. Марион Морган отново огледа момичето. Изглеждаше твърде силна за дребничката си фигура. Странно някак. Всъщност, зад въздишките и момичешкото държане режисьорката съзря едва доловима чудатост. Но нали камерата често превръщаше чудатостите в характерни черти, които омагьосваха публиката? Изкушаваше се да признае, че момичето наистина притежаваше качества, които камерата би харесала и поканата беше на върха на езика й. Но в младата жена имаше нещо, което я караше да се чувства неспокойна. Освен това Марион почувства как Лоуъл Фалконър отново издува гърди както правеше винаги, щом видеше красиво момиче жената, която се приближаваше, беше висока брюнетка, която по-рано се опитваше да привлече вниманието на Айзък. Лоуъл пристъпи напред и протегна ръка. Марион си помисли, че в действителност Дороти Лангнер е по-впечатляваща от описанията, които беше слушала. Сети се за израза, който използваше отдавна овдовелият и баща, прекрачващ границите на късната средна възраст. Хубавелка. Дороти, толкова се радвам, че дойде, каза Фалконър. Баща ти много би се гордял да те види тук. Горда съм да видя оръдията му. Вече са монтирани. Корабостроителницата е поразителна. Помните ли те Уитмарк? Разбира се, отвърна Фалконър и разтърси ръката на Уитмарк. Предполагам ще бъдете наистина заед, когато флотът спре в Сан-Франциско, за да попълни запасите си. Дороти, мога ли да ти представя госпожица Марион Морган? Докато се поздравяваха, Марион нямаше как да не забележи, че я преценяват внимателно. И разбира се, познавате Катрин, завърши представенията капитанът. Пристигнахме заедно с влака, обясни Уитмарк. Наех част на кола.
Марион се обади. Извинете ме, капитан Фалконер, но виждам, че един джентълмен на име Айзък иска да ида при него. Приятно ми беше да се запознаем, госпожице Лангнер. Господин Уитмарк, госпожице Ди. Звезда, звезда, звезда. Набиването на клиновете внезапно спря. Корабът беше стъпил изцяло на пусковата шейна. Айзък Бел се отправи към стълбите за един последен оглед на конструкцията. На върха на стълбището го пресрещна Дороти Лангнер. Господин Бел, надявах се да ви видя. Жената протегна облечената си в рукавица ръка и детективът учтиво я пое. Как сте, госпожице Лангнер? Много по-добре след разговора ни. Оневиняването на баща ми няма да го върне, но ще е някакво облегчение. Искрено съм ви благодарна. Надявам се скоро да имаме убедително доказателство. Но както ви казах и преди, аз лично не се съмнявам, че баща ви е бил убит и ще изправим убиеца му пред съда. Кого подозирате? Не мога да коментирам. Господин Валдорн ще ви държи в течение. Айзък. Мога ли да ви наричам Айзък? Разбира се, що ми искате. Има нещо, за което сме говорили и преди. Искам нещата да са ясни. Ако иде реч за господин Уитмарк, усмихна се Бел, внимавайте, защото се е запътил точно към нас. Ще повторя, спокойно каза тя. Не припирам за нищо. А и той заминава за Сан-Франциско. На Бел му хрумна, че основната разлика между Марион и Дороти е начинът, по който гледаха на мъжете. Дороти се чудеше дали не би могла да прибави още някой в списъка с завоеванията си, докато Марион Морган не се съмняваше, че би могла да покори всеки го, поради което не беше склонна да си създава ядове. Виждаше се в усмивките им. Усмивката на Марион беше пленителна като прегръдка. Усмивката на Дороти беше смела. Но Бел нямаше как да не обърне внимание на отчаиващата крехкост зад дръзкото и поведение. Младата жена сякаш не би се спряла пред нищо и молеше да бъде спасена заради загубата на баща си. А на него не му се вярваше, че Тето Уитмарк беше мъжът, който би се справил с това. Бел, нали така? Гръмко каза Уитмарк, щом се изкатери. Айзък Бел. Видя влекачите, които се събираха в реката, за да поемат корпуса, когато се спуснеше на вода. Извинете ме. Очакват ме при стапела. Звезда, звезда, звезда. Ямамото Кента беше разглеждал снимки, показващи как американците пускат кораби на вода, за да избере костюма си. Нямаше как да скрие, че е японец. Но колкото по-малко чуждоземни бяха дрехите му, толкова по-навътре щеше да проникне в корабостроителницата и толкова повече щеше да се приближи до високопоставените гости. Докато наблюдаваше спътниците си във влака от Вашингтон с гордост, установи, че е идеално облечен за случая, в светъл костюм на сини и бели ивици и грахово-зелена дълга вратовръзка в същия цвят като лентата на сламената му шапка в арсенала. В Кемдън многократно сваляше шапката си, поздравявайки учтиво дамите, важните личности и възрастните господа. Първият човек с когото се сблъска, когато се озова в удивително модерния корабостроителен завод, беше капитан Лоуъл Фалконер. Героят от Сантьяго. Двамата бяха разговаряли и края на миналата есен при откриването на бронзова възпоменателна табела в памет на комодор Томас Тинди, първият командващ на военната корабостроителница във Вашингтон. Ямамото беше оставил Фалконер с впечатлението, че се е пенсионирал от японския флот и е с чин лейтенант, след което се е върнал към първата си любов – японското изкуство. Фалконер го беше поразвел из арсенала, като много очебийно беше пропуснал оръдейния завод. Тази сутрин, когато Ямамото поздрави Фалконер и предстоящото пускане на първия американски дредноут, капитанът мрачно измърмори почти дредноут, предполагайки, че един стар морски вълк, бивш офицер от японския флот, лесно ще види недостатъците. Ямамото отново докосна периферията си, този път в поздрав към висока и поразителна русокоса жена. За разлика от другите американски дами, които подминаваха следени кимвания той е дребен азиатец, както една от тях беше прошепнала на дъщеря си, тази го изненада с топла усмивка и с наблюдението, че времето се било оправило точно за пускането. И ето, че цветята разцъфтяха, отвърна японският шпионин, който всъщност се чувстваше съвсем удобно в компанията на американските жени, още повече, че бе имал няколко тайни романтични връзки с някои високопоставени вашингтонски съпруги, които се бяха само убедили, че гостуващият куратор на азиатско изкуство трябва да е едновременно сантиментално артистичен и екзотичен мъж.
При той една мек за флирт би могъл да очаква от нея както да се отдръпне, така и да се приближи. Беше дълбоко поласкан, когато тя избра второто. Очите й бяха с поразителен коралово-зелен цвят. Жената заговори прямо. Никой от нас не е облечен като морски офицер, изтъкна тя. А вас какво ви води тук? Днес ми спочивен ден, а инак работя в Смитсоновия институт, отвърна Ямамото. Не забеляза върху ръкавицата издатина, която да подсказва брачна хълка. Най-вероятно беше дъщеря на някой големец. Колега от отдела по изкуство ми отстъпи билета си, както и препоръчително писмо, което ме прави далеч по-изтъкнат, отколкото съм. А вие? Изкуство. Нима сте художник? Обикновен куратор. На института му беше подарена голяма колекция. Помолиха ме да каталогизирам малка част от нея, много малка част, добави той с усмивка, сякаш се само подценяваше. Да не говорите за колекцията на Фриер. Да, знаете за нея? Татко ме е водил в дома на господин Фриер в Детройт, когато бях малко момиченце. Ямамото не беше изненадан да чуе, че е посещавала изключително богатия производител на локомотиви и вагони. Кръговете, които се завихряха около американската нова флота, включваха привилегированите, хората с стабилни връзки и новобогаташите. Тази млада дама като че ли беше от първите. Действително обноските и чувството и за стил я отдаляха от кресливите и наскоро забогатели сънародници. Какво си спомняте от онова посещение? Запита я той. Пленителните и зелени очи сякаш засияха. В сърцето си винаги ще пазя цветовете на дървените гравюри на Ашиюки Утамаро. Театралните пиеси. Да, цветовете бяха толкова живи и при все това тъй фино съчетани. Това прави свитъците му още по-забележителни. Свитъците му. Контрастът между простото черно мастило върху белотата е толкова. Толкова. Как да се изразиш чист, сякаш иска да загатне, че цветът в действителност е без значение. Но Ашиюки Утамаро не е правил свитъци. Усмивката й се стопи. Нима си спомням грешно. Засмя се, неловък звук, заради който Ямамото Кента си даде сметка, че нещо тук не е съвсем наред. Бях едва на 10, бързо каза тя. Но съм сигурна, че помня. Не, предполагам, че греша. Не е ли глупаво? Чувствам се ужасно неудобно. Сигурно ви изглеждам пълна глупачка. Ни най-малко, спокойно отрече Ямамото, докато тайно се оглеждаше, за да види кой ги наблюдава от претъпканата платформа. Никой, доколкото можеше да забележи. Умът му запрепуска. Дали не се беше опитала да го изиграе, за да й покаже дупките в набързо придобитите си познания по японско изкуство? А може би просто беше сгрешила? Слава на боговете, задето знаеше, че Ашиюки Утамаро е стоял начело на голяма печатница и не е бил от аскетичните творци, които са се трудили насаме с помощта на няколко четки, мастило и оризова хартия. Жената изглеждаше така, сякаш отчаяно търси извинение, за да си тръгне. Боя се, че се налага да вървя, каза тя. Трябва да се срещна с приятел. Ямамото докосна шапката си. Тя обаче го изненада отново. Вместо да се оттегли тутък си, протегна дългата си ръка в копринена ръкавица и каза. Не ни представиха. Приятно ми беше да разговаряме. Аз съм Марион Морган. Ямамото се поклони, искрено объркан от прямотата й. Може би ставаше параноик. Ямамото Кента, каза и той, като стисна ръката й. На вашите услуги, госпожице Морган. Ако някога посетите Смитсоновия институт, попитайте за мен. О, ще го направя, обеща тя и се оттегли. Обърканият японски шпион им наблюдаваше как Марион Морган се носи плавно като крайцер през морето от шапки, отрупани с цветя. Пътят ѝ беше пресечен от жена фалена шапка, обсипана с копринени рози. Двете периферии се събраха под ъгъл и образуваха свод, под който жените си размениха целувки по бузите. Ямамото за малко да зяпне. Разпозна жената, поздравила Марион Морган, като любовницата на коварния френски капитан, който би продал и майка си в замяна на един поглед върху плановете за хидравличния жироскопски двигател. Изпита силна нужда да махне шапката си и да се почеше по главата. Съвпадение ли беше, че Марион Морган се познава с Доминик Дювал? А може би красивата американка шпионираше за вероломната французойка? Преди да продължи с размишленията си, му се наложи да свали шапката си, за да поздрави красива дама, облечена в черно от глава до пети. Мога ли да предложа съболезнованията си?
Запита той Дороти Лангнър, с която се беше запознал при откриването на бронзовата възпоменателна плоча във военния корабостроителен завод в Вашингтон малко преди да убие баща й. Звезда, звезда, звезда. Главният дърводелец Фрирен Сингъщеризон служеше за водач на Айзабел, докато детективът правеше финалната си инспекция под корпуса. Обходи го два пъти по дължина, от едната и от другата страна. И последните подпори, които поддържаха кораба, бяха махнати, както и клиновете, дълги дървени пръти, които го поддържаха от към носа и кърмата. На мястото на гъстата гора от дървения имаше ясна гледка към спусковата шейна. Всичко останало, което се притискаше към кораба, бяха временни подпори, тежки клинове, направени така, че да паднат настрани, когато корпусът започнеше да се плъзга върху плоските релси, обилно намазани с жълта грес. Почти всички подпори, които поддържаха съда, бяха отстранени от кила. Последните бяха сглобени от 4 триъгълника, съединени с болтове в отделни дървени кубове. Дърводелците ги разглобиха, като развиваха болтовете, които ги държаха заедно. Когато триъгълниците паднаха, бойният кораб стъпи още по-здраво на шейната. Бързо разковаха подпорите под скула, последните, които придържаха кораба, и сега Мичиган с цялата си тежест легна на шейната с звучна въздишка от наместващите се плочи и нитове. Сега се държи само на буксирните проволки, обясни дърводелецът на Бел. Издърпваме ги и корабът тръгва. Виждате ли нещо нередно? Запита детективът. Дърводелецът пъхна палци в тирантите си и зорко се огледа. Майсторите събираха работниците по край стапела и ги извеждаха извън корпусния цех. Сега, когато блъскането по клиновете най-сетне беше спряло, цареше тишина. Бел чу свирките на влекачите в реката и мърморенето на зяпачите от платформата. Всичко си изглежда на мястото, господин Бел. Сигурен ли сте? Всичко, което им остава да направят, е да разбият оная бутилка. Кой е оня мъж с големия чук? Бел посочи внезапно появил се мъж, помъкнал на рамо чук с дълга дръжка. Това е силен и смел колега, на когото му плащат допълнително, за да подбутне спусковия механизъм, ако нещо заяде. Познаваш ли го? Бил Стронг. Племенник на брата на съпругата ми. По-точно племенник на неговата жена. Парна свирка издаде дълго и пронизително пищене. Трябва да излезем от тук, господин Бел. Когато корабът се размърда, от него ще почнат да се сипят тонове отпадъци. Ако се претрепим, колегите ще рекат, че корабът е карък, спуснат на кръв. Оттеглиха се към стълбите, които се изкачваха към платформата. Докато се раздаляха, в момента, в който дърводелецът щеше да се присъедини към колегите си на речния бряг, а Бел щеше да се отправи към кръщаването, високият детектив хвърли последен поглед на стапела, на спусковата шейна и на боядисания в убито червено корпус. В основата на стапела, където релсите се накланяха към водата, масивни железни вериги бяха струпани на подковообразна купчина. След като бъдеха прикрепени към кораба с буксирните проволки, веригите щяха да помогнат за забавяне на движението, докато корпусът се спускаше във водата. Какво прави оня мъж с ръчната количка? Носи още грес за релсите. Познаваш ли го? Не мога да кажа, че го знам. Обаче идва един от вашите, за да го провери. Бел видя как човекът на Ван Дорн прегради пътя му. Работникът с количката показа ярко-червения пропуск, който се изискваше от работещите по кораба. Точно когато колегата му отстъпи и даде знак на работника да продължи, някой изсвири и мъжът хукна в тази посока. Работникът хвана дръжките на количката и я подкара към релсите. Обикновен патриот, каза дърводелецът. Тоест? Ами носи оная вратовръзка в червено, бяло и синьо. Най-обикновен чичо сам, ето какъв е. Ще се видим по-късно, господин Бел. Наминете към тентата на работниците. Ще ви черпя бира. Мъжът се разбърза и се подсмихна. Мисля да си взема такава вратовръзка за деня на независимостта. Носят ги сервитьорите в шатрата на шефовете. Бел се спря и се загледа в мъжа, който буташе количката към задната част на кораба. Висок мъж, слаб, блед, с скрита под шапката коса. Единственият друг човек при стапела беше Бил Стронг, който стоеше с чука си на стотина стъпки далеч от носа. Съвпадение ли беше, че носи келнерска вратовръзка? Дали не беше преминал през пропускателния пункт,
правейки се на сервитьор, докато корпусният цех не се опразнеше и не дойдеше часът необезпокоявано да направи своя ход. Но пък пропускът му беше убедил детектива, а дори от това разстояние бе успя да види, че е с правилния цвят. Работникът започна бързо да изгребва буци грес от количката върху релсите. Толкова бързо, забеляза Бел, че сякаш гледаше по-скоро да си изпразни количката, вместо да нанесе равномерно греста. Айзък Бел се втурна надолу по стълбите. Пробяга с всичка сила цялата дължина на кораба и измъкна браунинга си. «Стой!» Изкрещя той. «Горе ръцете!» Мъжът се извърна. Очите му бяха изцъклени. Изглеждаше ужасен. «Пусни лопатата! Ръцете във въздуха!» «Но какво има?» Показах червения пропуск. Говореше с немски акцент. «Пусни лопатата!» Стискаше я толкова здраво, че сухожилията по ръцете му се бяха издули като въжета. Над главите им се разнесе дрезгаво пищене. Германецът погледна нагоре. Корабът се тресеше и внезапно помръдна. Бел също вдигна глава. С крайчеца на окото си забеляза дъска, дебела като железопътна траверса, да се отделя от корпуса и да пада към него. Отскочи назад. Дъската падна точно на мястото, където допреди малко стоеше, като отнесе широкополата му шапка от главата му и го блъсна по рамото с силата на галопиращ кон. Преди да успее да възстанови равновесието си, германецът залюля лопатата, стиснал зъби като батер, решен да превърне лекото подаване в холмрън. 24. Платформата започна да се тресе без предупреждение. Тълпата замлъкна. Сякаш след като 3 години беше строен, следката всеки ден растеше и натежаваше с тонове стомана, прикрепени към тонове стомана, бойният кораб Мичиган отказваше да чака и миг повече. Никой не беше докоснал електрическия бутон, който щеше да активира хидравличните чукове, които трябваше да освободят тригерите. Но все пак корабът помръдна с 2 см. После с още 2. Сега. Кресна на дъщеря си помощник секретарят на флота. Момичето, което беше по-нащрек от баща си, вече залюляваше бутилката. Стъклото се пръсна. Шампанското се запени през плетената мрежа и девойката звучно пропя. Кръщавам те, Мичиган. Стотиците свидетели върху платформата завикаха. Хиляди други на брега, твърде далеч, за да видят чупенето на бутилката или лекото помръдваме на корпуса, бяха предупредени от гласовете на хората върху платформата и също закрещяха. Влекачите и параходите по реката завиха. От влаковите релси зад корпусния цех локомотивен инженер надо свирката. И бавно, много бавно миноносецът започна да набира скорост. Звезда, звезда, звезда. Под кораба лопатата на германеца изби пистолета от ръката на Бел и отскочи от рамото му. Детективът вече беше загубил равновесие заради падащата лъска. Лопатата го накара да се завърти. Германецът скочи обратно към ръчната си количка и напъха ръце в желатинообразния си товар, затвърждавайки това, което Бел беше видял от стълбите. Мъжът хвърляше греста върху релсите не просто за да се прави на невинен работник, а за да освободи това, което се криеше отдолу. С доволен вик измъкна плътно завит пакет с шашки динамит. Бел скочи на крака. Не видя фитил, който да детонира експлозива, което означаваше, че германецът бе стъкмил капсула, която да взриви динамита в мига, в който саботьорът го блъснеше върху пусковата шейна. Лицето на германеца се беше превърнало в маска на дивашки триумф, докато бягаше към шейната, вдишал високо динамита и Айзък Бел разпозна хладкото безстрашие на фанатичния стремеж на саботьора да загине, взривявайки бомбата. След премахването на всички килови подпори Мичига се крепеше несигурно, когато започна да се плъзга по релсите. Експлозията щеше да го дерайлира и 16 000 тонният корпус щеше да се сгромоляса, да разбие платформата и да повлече стотици хора към смъртта им. Бел нападна германеца и го събори. Но лудостта, която тласкаше саботьора към безстрашното приемащ на смъртта, му даде силата да се освободи. Бавно спускащият се кораб все още беше в корпусния цех и не бе постигнал водата. Германецът се изправи и се втурна с всички сили към пусковата шейна. Детективът нямаше представа къде е паднал браунингът му. Шапката му също беше изчезнала, а с нея и деринджерът му. Извади ножа от ботуша си, подпря на едното си коляно и го метна с плавно движение на китката. Острата като бръснач стомана прониза германеца във врата. Мъжът спря насред крачка и се пресегна назад, сякаш искаше да сплеска муха. Беше смъртно ранен и коленете му поддадоха.
Продължи обаче да се влачи към кораба и вдигна бомбата. Но ножът на Айзабел му беше струвал повече от няколко скъпоценни секунди. Краткото му спиране го постави право на пътя на друга падаща града. Блъсна се право отгоре му и му разби главата. Динамитът падна от протегнатата му ръка. Айзабел вече се беше втурнал към него. Хвана го в шепите си преди детонаторната капсула да удари земята и нежно го притисна към гърдите си, докато червеният корпус грохотно продължаваше пътя си. Земята се разтърси. Буксирните проволки затрещяха. Отпусковата шейна се надигна дим. Мичиган стигна до края на релсите и се плъзна в огряната от слънцето вода, влачейки лютата миризма на подпалената от триенето грес. Навлезе в реката сред облаци пръски, отсветени от слънцето във всички цветове на дъгата. Звезда, звезда, звезда. Докато всички очи в Кемдън бяха приковани към плаващия кораб, Айзабел сграбчи мъртвия германец и го натика в количката. Детективът, който беше проверил пропуска на саботьора, дойде ти чешком, последван от останалите. Бел им нареди. Отнесете тоя мъж при задната врата на моргата, преди някой да го е видял. Корабостроителите са суеверни. Не искаме да помрачим празника им. Докато покриваха тялото с дървени парчети, Бел намери пистолета си и си сложи шапката. Един от детективите му подаде ножа и той го затъкна в ботуша си. Трябва да съпроводя годеницата си на официалния обяд. Как изглеждам? Сякаш някой ти е гладил костюма с лопата. Мъжете наизвадиха носните си кърпи, почистиха сакото и панталоните му. Хрумвало ли ти е да се обличаш в тъмни дрехи за случай като днешния? Когато Бел влезе в павилиона, Марион му хвърли поглед и тихо го запита. Добре ли си? Тип-топ. Изтърва спускането. Не изцяло, отвърна Бел. Как мина с Ямамото Кента? Господин Ямамото, каза Марион Морган, е измамник. 25. Заложих капан и той влезе право вътре, Айзък. Не знаеше за изгнаническите свитъци на Ашиюки Утамаро. Тук ме хвана натясно. Какви са тия изгнанически свитъци и кой са Ашиюки Утамаро? Ашиюки Утамаро е известен японски художник, изработвал гравюри върху дървени блокчета през късния период Едо. Гравьорите са ръководили големи и сложни ателиета, където работници и калфи са вършили много от работата по копиране, гравиране и боядисване, след като майсторът е изрисувал изображението. Не правят калиграфски свитъци. И какъв е проблемът, че господин Ямамото не е знаел за нещо, което не е съществувало? Защото изгнаническите свитъци на Ашиюки Утамаро съществуват. Но са изработени тайно, така че само истинските учени знаят за тях. А също и ти. Нищо чудно, че имаш първата диплома по право, която Станфордският университет някога е давал на жена. И аз нямаше да знам, ако татко веднъж не беше купил случайно японски свитък и не си припомних странната история, която ми разказа. Телеграфирах му до Сан-Франциско за подробности, а в отговор той ми прати твърде скъпа телеграма. Ашиюки Утамаро, продължи Марион, бил разцвета на творческата си кариера, когато загубил благоволението на императора най-вероятно, защото бил хвърлил око на любимата му гейша. Единствено това, че императорът харесвал неговите гравюри му спасило живота. Вместо да му отсече главата или каквото там правят с японците, които се правят на Казанова, той го заточил на най-северния нос на най-северния японски остров – Хокайдо. За художник, който се нуждаел от ателието си и от хората си, това било по-лошо и от затвор. Тогава неговата любовница тайно му доставила хартия, мастило и четка. И до смъртта си, сам в своята малка колипка, той правил калиграфки свитъци. Само че никой не знаел за съществуването им. Любовницата му и всеки, който и бил помогнал, е щял да бъде екзекутиран. Не може ли да бъдат показвани? Нямало как да се продадат. Някак свитъците се озовали при търговец в Сан-Франциско, който продал един от тях на баща ми. Прости скептицизма ми, но това ми звучи като измислица на продавач на антики, каза и Бел. Само дето е истина. Ямамото Кента не знае изгнаническите свитъци. Следователно не е нито учен, нито куратор на японско изкуство. Което го прави шпионин, мрачно отбеляза Бел, и убиец. Чудесна работа, скъпа. С това ще го увесим на въжето.
Звезда, звезда, звезда. Речите, които съпровождаха тостовете по време на тържествения обяд, бяха милостиво кратки, а възторженото слово, което произнесе капитан Лоуъл Фалконър, специалният инспектор на флота по целева практика, по думите на Тето Итмарк беше истински трепач. С пиперлив език и с силно ръкомахане героят от Сантьяго се възхити от модерния корабостроителен завод в Кемдън, възхвали работниците, благодари на Конгреса, поздрави главния конструктор и похвали корабния архитект. По време на поредния взрив аплодисменти Бел прошепна на Марион. Единственото, което пропусна във възхвалите си, е Мичиган. Трябваше да чуеш какво сподели за Мичиган на четири очи, изшепна му в отговор Марион. Сравни кораба с кит. И не мисля, че го каза като похвала. Спомена, че едва наполовина от размерите на корпус 44. Като се поклони изтънчено на Дороти, Фалконър вдигна чашата си в знак на уважение към Артър Лангнър. Героят, който конструира оръдията на Мичиган. Най-добрите 12-тици на света към днешна дата. Предвестник на най-доброто, което те първа предстои. Ще липсва на всеки мъж в флота. Бел погледна Дороти. Лицето й бе озарено от радост, задето дори бунтар като Фалконър признаваше на всеослушание, че баща е герой. Нека Артър Лангнър да почива в мир, завърши Фалконър. Нека знае, че народът му спи спокойно, защитен от могъщите му оръдия. В последната част от приема председателят на корабостроителница Нью-Йорк подари обсипан с скъпоценни камъни медальон на пъргавата дъщеря на помощник секретаря на флота, която беше струшила бутилката с шампанско върху Мичиган. Обърнат към подиума, обиграният индустриалец си стисна топло ръцете с мъж облечен в елегантен европейски костюм, който му подаде бижуто. Преди да го закачи около врата на младата дама, се възползва от възможността да изтъкне процъфтяващата бижутерска индустрия в Нью-Йорк, почти прилепения към Кемдънград. Звезда, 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 предугаждайки навалицата при завръщането в Нью-Йорк. Бел беше убедил детектива от Кемдън. Бърни Джордж, да им уреди полицейски катер, който да превози двамата с Марион през река Филаделфия, където ги очакваше полицейска кола, за да ги откара до гарата на Броуд-стрит. Качиха се на експреса за Нью-Йорк и седнаха във вагон-ресторанта с бутилка шампанско, за да отпразнуват успешното спускане, възпрепятстването на саботьора и неизбежното залавяне на японския шпионин. Бел беше наясно, че днес се бе изложил твърде много на показ, за да си позволи да проследи Ямамото до Вашингтон. Вместо това беше поставил японеца зоркия поглед на най-добрите агенти на Ван Дорн, които успя да намери за толкова кратък срок, но пък те наистина бяха твърде способни. Какво мислиш за Фалконър? Запита той Марион. Лоуъл е забележителен човек, отвърна тя и загадъчно добави, разкъсва се между желанията си, страховете си и това, което вижда. Тайнствени слова. И какво точно желае? Дредноути. Това е очевидно. От какво се страхува? От Япония. И това не е изненада. А какво точно вижда? Бъдещето. Торпеда и подводници, които ще изкарат дредноутите му от строя. За човек, който се чувства разкъсан, той е твърде сигурен в себе си. Не толкова сигурен. Говореше непрестанно за дредноутите си. Тогава внезапно цялото му лице се промени и той каза, някога в рицарските времена бронята станала толкова тежка, че рицарите трябвало да ги качват на конете им с кранове. Веднага след това измислили арбалета, чието стрели били толкова здрави, че пронизвали бронята. Всеки невеж селянин можел да научи как да убие рицар само за един следобед. А, после, каза той и ме потупа по коляното, за да подсили думите си, в наши дни, това може да са торпедата или подводниците. Споменали за самолетните полети край Кити Холк? О, да. Следял ги отблизо. Флотът вижда потенциала им в областта на разузнаването. Запитах какво ще стане, ако вместо пътник самолетът пренася торпедо. Лоуъл пребледня. Е, не му пролича, докато изнасяше речта си. Видя ли как си яеха уния сенатори? Срещнах твоята госпожица Лангнър. Бел я изгледа проницателно. Какво мислиш за нея? Флиртуваше с теб. Приветствам добрия и вкус към мъжете. Какво друго можеш да ми кажеш за нея? Мисля, че зад цялата красота се крие крехко момиче, което отчаяно се нуждае от спасител. Това е работа на Тето Итмарк. Изцяло от него зависи. Звезда, звезда, звезда.
През два вагона, в същия експрес на Пенсилвания шпионинът също пътуваше към Нью-Йорк. Това, което някой би нарекал отмъщение, за него беше необходима контратака. До днес детективската агенция на Ван Дорн беше по-скоро дразнител, отколкото заплаха. До днес се задоволяваше да я държи под око. Но днешният провал на добре подготвения план за разрушаването на Мичиган означаваше, че трябва да се разправи с тях. Не можеше да позволи на нищо да провали атаката му срещу големия бял флот. Когато влакът стигна в Джерси Сити, той последва Бел и годеницата му вън от гарата и ги изгледа как се отдалечават с червения локомобил, който беше докаран от момчето от гаража и ги очакваше с включен двигател. Влезе отново в гарата, отиде бързо при фериботния терминал, качи се на железницата Сейнт Луис от железопътна линия Пенсилвания, прекоси реката при Кортланд Стрийт, повървя малко към Гринуич и стигна до 9-то Авенюел. Спря пред кухнята на Ада и влезе в бара на Комодоре Томи, където Томи предпочиташе да си прекарва времето, вместо в новите си клубове и с по-елитните части на града. Брайан О'Шей. Възторжено го поздрави шефът. Уиски след. Какво знаеш за уния от Ван Дорн? Оная въшка Хари Уорън и момчетата му душат наоколо, както ти рекох, че ще бъде. Време е да потрошиш някои глави. Чакай малко. Нещата се подреждат чудесно, на кого му трябва война с вандорнците. Чудесно. Саркастично запита О'Шей. Колко да е чудесно. Като да чакаш уния дръпнатите да те изместят от 11-то авеню. Помислил съм за това, отвърна Томи, затъкнал палци в жилетката си и горд като бакалин. Точно за това съм се хванал с Хипсинг. Брайан О'Шей прикри усмивката си. Кой, според Томи Томпсън, му беше изпратил хората от Хипсинг? Не помня на Хипсинг да им се носи славата, че си падат по детективи. Колко дълго китайците ще търпят уния от Ван Дорн да се разнасят така, сякаш територията ти им принадлежи? Защо ти е да правиш това, Брайан? Искам да им пратя съобщение. Ами изпрати им телеграма, сопна се Томи и се засмя. Ей, това е смешно. Прати им телеграма. Харесва ми. О'Шей измъкна острието си завадене на очи от джоба на жилетката си. Смехът на Томи секна. Предназначението на съобщението, Томи, е да накараш другите да си мислят за нещата, които можеш да им причиниш. О'Шей поднесе острието към светлината, загледа се в отблясъка по острите ръбове и го намести на пръста си. Изгледа Томи. Гангстерският бос пребледня. Размишляват върху това, което можеш да им сториш, продължи очите. Това ги забавя. Силата на размишлението, Томи. Накарай ги да размишляват и ще излезеш начело. Добро, добре. Ще разбием няколко глави, ама никакви детективи няма да трепя. Неща война. Кой още ги следи, освен момчетата на Хари Уорън? Хипсинг са видели някакъв новак от Ван Дорн да си вре носа из китайския квартал. Новак. Какво имаш предвид под новак? Млад е бил? А не, не бил хлапе. Здрав катил, но не е тукашен. Не е от Нью-Йорк. Защо ли им е притрябвало да викат в града човек, дето не е от тук? Няма смисъл. Другарче е на оня кучи син Бел. И откъде знаеш? Едно от момчетата ти е видяло заедно в Бруклин Арсенал. Не е от Нью-Йорк. Май Бел специално го е довел тук. Той е нашият човек, Томи. Искам да го следите от съвсем близо. Че защо? Ще пратя на Бел съобщение. Ще му дам тема за размисъл. Не ще моите гофъри да трепят, когато и да е от Ван Дорн, упорито повтори Томи. Остави Уикс да се опита да пречука Бел, изтъкна О'Шей. Ледения беше друга работа. От Ван Дорн щяха да си рекат, че работата е лично между Уикс и Бел. Томи Томпсън си заслужи презрението на Брайан очите О'Шей. Да не те е грижа. Ще оставя на тялото бележка, не обвинявайте Томи Томпсън. О, я стига, Брайан. Искам да го наблюдаваш. Томпсън сръбна още една глътка от чашата си. Хвърли поглед към острието на пръста на О'Шей и бързо извърна очи. Предполагам, мрачно каза той, че нямам думата по въпроса. Дръж го под око. Обаче не позволявай да се усети. Добре. Щом това искаш, имаш го. Ще ползвам най-печените момчета, които са ми под ръка. Хлапета и ченгета. Никой не забелязва хлапетата и ченгетата. Винаги са наоколо като празни бурета от мира по тротуарите. Кажи на хлапетата и ченгетата си да държат полукой Бел. Звезда, звезда, звезда. Щом Джон Скали стъпи в Бауъри звезда, навлезе в тесните преплетени улички на китайския квартал.
Както се заглеждаше в дългите плитки на мъжете и зяпаше бъркотията от пожарни изходи, простори за пране и табелите на ресторантите и чайните над главата си, изглеждаше като селянин, залутал се из града в търсене на забавления. Като че тъкмо беше ги намерил в обятията на мършава уличница, която явно тъкмо се бе осмелила да излезе из Бауари, когато двойка улични бандити от същия квартал му изскочиха с ръждив нож и спалка и му поискаха парите. Звезда квартал в Ню Йорк, известен с лошата си слава и гангстерските си банди. Б. П. Р. Скали обърна джобовете си. На земята падна пачка банкноти. Джепчиите ги грабнаха и побягнаха, като така и не разбраха какъв късмет са изкарали, задето хладнокръвният детектив не се беше почувствал заплашен до степен да развали дегизировката си и да открие стрелба джобния си браунинг, затъкнат на гърба му. След като видя обира, жената каза: «Нищо не чакай от мен с тия празни джобове», Скали бръкна под хастара на сакото си и измъкна плик. Изгледа го и отбеляза: «Късметлия съм, значи. Останало е достатъчно, че да ни топли през студените нощи». Уличницата засия при вида на парите. «Какво ще кажеш преди той да си вземем нещо за пиене?» предложи Скали, предлагайки на жената доброта, с каквато не беше свикнала. След като се настаниха в сепарето в задната част на бара на Майк Калахън на ъгъла на Чатъм Скуер, Скали я черпи с уиски, поръча още едно и между другото запита: «Я кажи, тия според теб дали не бяха гофъри?» «Кое? Какво, по дяволите, пък са гофъри?» «Мъжете, дето ме обраха. Гофъри. Като гангстери?» «Гофъри. А-а-а, гофъри». Жената се разсмя. «Богородице, отде идваш бе?» «Добре де, такива ли бяха?» «Че може», отвърна тя. От 2 месеца са изпълзели от кухнята на Ада. Скали беше дочул слухове за тия странни новини и от други хора. «Как тъй от 2 месеца? Необичайно ли е?» «Звезда, ми по принцип 5-те стрелки трябваше да са им пръснали тиквите. Или пък ония от Хипсинг щяха да ги накълцат. Обаче те се мотаят наоколо, все едно, че мястото е тяхно». «А какво е Хипсинг?» невинно запита Скали. 26. Айзък, раздразнено изпротестира Джозеф Ван Дорн, почти хвана японците и германците на место престъплението, французите шпионират големия бял флот, а един руснак на практика живее в ателието на Фарликент. Защо ти е да подемаш фронтална атака срещу Британската империя? Както аз виждам нещата, те са единствените невинни в цялата тая бъркотия. Наглед са невинни, отвърна Айзък Бел. Докато детективите на Ван Дорн във Вашингтон следяха Ямамото Кента, за да определят докъде се простира японската шпионска организация, а момчетата на Хари Уорън се ровеха из кухнята на Ада, за да проследят докъде в иерархията са стигнали новите връзки на комодоре Томи Томпсън с властта, Бел беше решил, че е време да се заеме лично с кралския флот. Британците не са създали най-могъщата флота в света, без да държат под око съперниците си. Въз основа на успехите на Абингтън Уестлейк срещу французите съм готов да се обзаложа, че доста ги бива. Но ти на практика разкри японеца. Обмисля ли да го задържиш веднага? Преди да избяга или да нанесе още повече щети. Разбира се. Но тогава как ще разберем с кого още е свързан? Партньорите му. Може би партньори. Може би подчинени. А може би и главният. Бел поклати глава. Притесняват ме нещата, които не знаем. Да приемем, че Ямамото е шпионинът, за когото го мислим. Как е убедил германеца да вдигне ръка срещу Мичиган? Как е накарал него или някой друг германец да саботира стоманолеярната във Витлеем? Благодарение на Смитсоновия институт знаем, че е бил във Вашингтон в деня, в който онова бедно хлапе е паднало от скалата. Как Ямамото е успял да го блъсне? Кой е бил той, дето е изпратил в Нюпорт и който за малко не приключи с Уилър в собствения му дом? Предполагам, че сега Уилър спи спокойно в торпедните казарми. Приема го с неохота. А приятелките му са пощурели. Списъкът става все по-дълъг, Джо. Трябва да намерим връзките. Как Ямамото се връзва с гангстер като Уикс от кухнята на Ада? Наел го е от комодоре Томи Томпсън. Ако е така, как се е стигнало до общата работа на японския шпионин с шефа на гофарите? Не знаем това. Очевидно знаеш достатъчно, за да откриеш стрелба в бара му, отбеляза Ван Дорн. Бях предизвикан, спокойно отвърна Бел. Обаче разбираш какво имам предвид. За кого все още дори не подозираме. Разбирам. Не ми харесва, но разбирам.
Ван Дорн поклати голямата си глава, поглади червените си бакенбарди и потърка римския си нос. Накрая основателят на агенцията дари главния си следовател с усмивка. Значи, сега искаш да се изправиш срещу Британската империя? Е, не срещу цялата империя, също се усмихна Бел. Ще започна с кралската флота. Какво търсиш? Помощ. Подпухналите очи на Джозеф Ван Дорн внезапно блеснаха от любопитство. Търсиш подкрепа. Ямамото и шайката му може да се наричат шпиони, Джо. Обаче действат като престъпници. А ние знаем как да заковаваме престъпниците. Добре. Заемай се. Айзабел отиде направо на Бруклинския мост и се присъедини към Скъдър Смит, който стоеше на тротуара. Беше светло, слънчево утро. Смит беше избрал за наблюдателен пост относителния мрак в сянката на Манхатънската кула на моста. Мъжът беше един от най-добрите агенти на Ван Дорн в Нью-Йорк. Бив журналист, уволнен, в зависимост от разказвача на историята, или заради това, че е писал истината, или заради това, че прекалено я е разкрасявал, или заради навика си да се напива още преди обед. Смит познаваше всяко кътче в града. Подаде бинокъла си на Бел. Мотаят се напред-назад по моста, като се преструват на туристи, които си правят снимки. Но някак все се оказва, че камерите им са насочени към корабостроителницата. А и не мисля, че са истински фотоапарати. Браун по-скоро се уреди с специални лещи. Дългият дебелак е Абингтън Уестлейк. Страхотната дама е съпругата му, Леди Фиона. Виждал съм я. А дребният кой е? Питър Съдърланд, пенсионирал се от британската армия майор. Според твърденията му се е запътил към Канада, за да нагледа нефтените полета. Удивително студената пролет се беше задържала дома и студеният вятър духаше силно над Ист Ривър. Тримата носеха пълта. Жената беше с самурена яка, която съответстваше на шапката й. Придържаше я с една ръка, за да я опази от поривите. Какво да им гледа на нефтените полета? С нощи на вечеря Съдърланд каза, нефтът е горнило на бъдещето за водния транспорт. Сабингтън Уестлейк, който е военно аташе, можеш да се обзаложиш, че подводен транспорт разбират дредноути. Как стана така, че си успял да ги чуеш? Взеха ме за сервитьор. Ще ги поема, преди да са си поръчали още фазан. Искаш ли бинокъла? Не, ще използвам собствен подход. Скъдър Смит се изгуби сред пешеходците, които се движеха към Манхатън. Бел се отправи към мнимите туристи. Щом наближи средата на моста, пред него се откри гледка към Бруклинския арсенал, който се намираше точно до моста от северната му страна. Виждаше всички канали, видя дори най-северната част, където се поставяха основите на корпус 44. Всичко беше отворено към водата, отчетливо различно от затворените корпусни цехове на военната корабостроителница Нью-Йорк в Кемдън. Куките на мостовите кранове кръжаха над строящите се кораби. Маневрени локомотиви теглеха из арсенала вагони, натоварени с плочи стомана. Извън строителната зона конски впрягове и камиони доставяха дневните дажби за военните кораби, пуснали котва до реката. Дълги редици, облечени в бяло моряци, мъкнеха чували нагоре по подвижните мостчета. Бел видя сух док, почти 250 метра дълъг и над 30 метра широк. Насред залива имаше изкуствен остров, натъпкан с докове, цехове и скелета. Между него и сушата бавно сновеше ферибот, като си проправяше път сред рибарските лодки и влекачите. Триото още правеше снимки, когато Бел връхлетя отгоре им. Внезапно изскочи от тълпящите се по моста пешеходци, измъкна своя джобен кодак трия и приятелски подвикна. Ей, искате ли да ви снимам и тримата заедно? Няма нужда, човече, отвърна Абингтън Уестлейк с превзет аристократичен тон. Освен това, как ще вземем снимката? Бел все пак ги засне. Мога ли да използвам някой от вашите фотоапарати? Имате достатъчно, любезно ги помоли той. Красивото лице на Фиона Абингтън Уестлейк застина в подозрителна маска. Казах аз. Възкликна тя с акцент, който едновременно прозвуча рязко и провлачено. Виждала съм ви някъде и преди. Твърде скоро, всъщност. Никога не забравям лица. И обстановката беше подобна, отвърна Айзабел. Миналата седмица в корабостроителницата Нью-Йорк в Кемдън, Нью-Джерси. Леди Фиона и съпругът ѝ се спогледаха. Майорът стана бдителен. Ей, сега се любуваме на Нью-Йоркския арсенал в Бруклин,
продължи Бел, всичките тези корабни заводи дето са все нюйоркски, това вероятно обърква туристите. Отново вдигна камерата си. Я да пробвам дали ще успея да ви снимам и тримата заедно с завода точно зад вас. Нали натам снимахте? Беше ред на Абингтън Уестлейк да викне, казах аз, и той го направи. Арогантно. За какъв се мислите, подяволите? Дръпнете се от тук, сър. Дръпнете се. Бел изгледа сурово пенсионирания майор Съдърланд. Да не копаете за нефт в Бруклин. Съдърланд си позволи с конфузената усмивка на човек, хванат на место престъплението. Но не Абингтън Уестлейк. Военноморският аташе се втурна по край другарите си и се нахвърли на Айзък Бел. Ако си знаеш интереса, ще се махнеш от тук. Или ще повикам полиция? Полицаите са последните хора, които бихте искали да видите тук точно в този момент, командир, отвърна спокойно Бел. Нека се срещнем в приземния на Никърбокър в 6. Влезте от към метрото. Объркан от това, че Бел използва чина му, Абингтън Уестлейк се преобрази от арогантен аристократичен морски офицер в типа, който детективът беше опознал в колежа, младеж, жаден да се прояви като преждевременно застарял сноб. Боя се, че ние не използваме метрото, друже. Твърде плебейски транспорт, не намирате ли? Входът на метрото ще ви позволи да се срещнете с мен на коктейл, без каймакът на обществото да забележи, друже, точно в 6. Оставете съпругата и Съдърланд. Елате сам. А ако не се появя? Изсумтя Абингтън Уестлейк. Ще дойда и ще ви потърся в британското посолство. Аташето пребледня. Бел беше убеден, че ще се отзове, защото докладите сочеха, че британското външно министерство, военното разузнаване и военноморското разузнаване изпитваха твърде силно взаимно недоверие. Почакайте, сър, прошепна англичанинът. Играта просто не се играе така. Човек не нахлува в посолството на противника си, крещейки тайни. Не знаех, че имало правила. Джентълменските правила, отвърна Абингтън Уестлейк и имитира приятелско намигване. Преминали сте школата. Правим каквото ни харесва. Само трябва да бъдем пример за слугите и да не плашим конете. Айзък Бел му подаде визитката си. Не следвам шпионски правила. Частен детектив съм. Детектив. Надменно повтори Абингтън Уестлейк. Ние си имаме собствени правила. Закопчаваме престъпниците и ги водим в полицията. Какво, подяволите? В много редки случаи оставяме престъпниците на мира. Но само когато ни помогнат да закопчаем други престъпници, много, много по-лоши от тях. 6 часа. И не забравяйте да ми донесете нещо. Какво? Някой по-лош шпионин от вас, студено се усмихна Айзък Бел. Много по-лош. Завъртя се на пета и закрачи към Манхатънската кула, уверен, че Абингтън Уестлейк ще се яви в 6, както му бе наредено. Докато слизаше по стълбите на Бруклинския мост, пропусна да забележи едноокото опърпано хлапе, предрешено като вестникарче, което размахваше следобедния хералд. Звезда, звезда, звезда. Докато Бел слизаше по стълбите на метрото, шестото чувство му подсказа, че го следят. Премина през изхода, прекоси Бродвай и тръгна надолу по оживения булевард, задръстен с товарни коли, омнибуси и автомобили. На няколко пъти спира и оглежда отраженията във витрините, навлезе сред движещите се коли, влиза и излиза от магазините. Дали Абингтън Уестлейк не беше пратил хора, които да го проследят? Или така нареченият майор? Не би изключа майора. Съдърланд изглеждаше компетентен, човек участвал във войни. А и би било мъдро да се помни, превзетото и до някъде глупаво поведение на засегнато достоинство, което Абингтън Уестлейк демонстрираше, не замъгляваше успехите му в шпионажа. Бел скочи на тролея от претъпканата Фултън Стрит и погледна назад. Нямаше никого. Продължи с тролея до реката и слезе. Сякаш се канеше да тръгне към ферибота, но внезапно промени посоката си и се качи на тролея, който водеше на запад. Слезе колкото се може по-бързо и свърна по Голд Стрит. Не видя никого. Но острото чувство, че някой го следи, остана. Влезе в претъпканата стридена къща и даде долар на сервитьора, за да го пусне да мине през кухнята, която излизаше на Плат Стрит. Продължи да не забелязва някой да върви след него, но чувството остана, поради което се гмурна насред старите улички на Долен Манхатън, Пърл, Флетчер, Пайн и Насау. Колкото и да се стараеше, Бел не видя някой да го следи.
Огледа отраженията във витрината на производител на везни за рудни проби и диаманти, след като току-що беше излязъл от задния вход на кафе Насау. Беше се озовал на Мейдън Лейн, мястото, където се намираха нью-йоркските бижутери. Най-горните етажи от 4 и 5 етажните сгради с чугунени фасади приютяваха златари, часовникари, търговци и бижутери. Под работилниците, по протежение на булеварда, бяха разположени магазините, чието прозорци сияеха като ковчежета с пиратски съкровища. Докато оглеждаше зорко улицата, строгият му поглед омекна и ъгълчетата на устните му се извиха в насмешлива усмивка. Повечето мъже наоколо бяха приблизително на неговата възраст, добре облечени с пълта и шапки, обаче раменете им бяха отпуснати, а израженията на лицата им, смутени, докато влизаха и излизаха от бижутержите магазини. Ергени, които се канеха да направят предложение за брак, допусна Бел, и които искаха да запечатат моментното решение, закупувайки ценен пръстен, за който се страхуваха, че не знаят нищо. Усмивката му стана по-широка. Това си беше щастливо обстоятелство. Може би все пак никой не го беше проследил. Може би неговият вис шас бе решил да се пошегува и беше подвел иначе безпогрешното му шесто чувство да го прати в долен Манхатън с конкретната цел да купи на красивата си годеница годежен пръстен. Когато се включи в парада на мъжете, които сновяха по тротуара и медитираха пред десетите витрини, изкрящи скупищата си бижута и безкрайни възможности за избор, усмивката му стана не толкова сигурна. Най-накрая високият детектив хвана бика за рогата. Изправи рамене и решително влезе в магазина, който му се видя най-скъп. Звезда, звезда, звезда. Хлапето, което наблюдаваше Айзък Бел да влиза в бижутерския магазин, момче, което беше достатъчно чисто, за да не го прогонят от скъпия квартал и което носеше кутия с принадлежности за лъскане на обувки, прикрепена за гърба му като дегизировка, изчака, за да се подсигури, че агентът на Ван Дорн не се е вмъкнал вътре, само за да им се изплъзне отново. Беше четвъртият, захванал се да следи плячката по объркания криволичещ път. Като държеше под око замъглените силуети на Бел и бижутера през витрината, махна на друго момче и му даде кутията. Взимай това. Трябва да докладвам. Пробяга няколко къси пресечки на запад до квартала с ефтините жилища и складовете, разположен по край Порт Ривър, нахлу в Хътсън Салон до Кея и нападна обяда. Разкарай се от тук. Ревна барманът. Комодоре. Кресна му в отговор Ваксаджи и Чето. Докато невъзмутимо тъпчеше наденица между две фили и баят хляб. И по-живо. Съжалявам, хлапе. Не те познах. От тук. Бардът го упъти към частния офис на собственика на бара, където се намираше единственият телефон в квартала. Собственикът го изгледа. Да те няма, нареди хлапето. Той вече не е твоя работа. Мъжът заключи бюрото си и излезе клатайки глава. Имаше времена, когато ако някой гофарите от кухнята на Ада се беше опитал да се разпорежда из квартала, щеше да увисне на уличната лампа. Но това време бързо беше отминало. Момчето телефонира в бара на комадорето ми. Казаха му, че Томи не бил там, но веднага щял да се обади. Това беше странно. Шефът винаги си беше в бара. Хората викаха, че Томи не е пристъпвал вратите му посветло от години. Излезе да си вземе още един сандвич и когато се върна, телефонът звънеше. Комодорето ми беше побеснял, задето беше оставен да чака. Щом спря да крещи, момчето му разказа обърканата разходка на Айзък Бел из града, започнала от средата на Бруклинския мост. Къде е сега? Мейдън Лейн. 27. Айзък Бел излезе истински объркан от четвъртия бижутерски магазин, който беше посетил за последния час. Щеше да има време да влезе в още един-два. Преди да се отправи към по-горната част на града, за да подложи на разпита Бингтън Уестлейк в Никърбокър. Вакса, сър, да ви лъсна обувките? Не е лоша идея. Облегна се на стената и протегна лявата си обувка към оцапаните с вакса пръсти на мършавото хлапе с дървената кутия. Главата му се маеше. Току-що го бяха информирали надлежно, че диамантът, инкрустиран в платина, е единственият подходящ камък, който да накара момичето да се чувства сгодено както му е редът, както и че големият полускъпоценен камък върху злато е считан за най-модерен. И най-вече сравнен с малък диамант. Въпреки че дори и малкият диамант бил приемлив символ на годеж. Другият ви крак, сър. Бел извади ножа си за хвърляне, стисна го в дланта си и остави момчето да излъска и дясната му обувка. Тук винаги ли е толкова оживено?
Май и юни са месеците за женене, отвърна хлапето, без да вдига поглед от парцала, с който лъскащ толкова бързо, че чак не се виждаше. Колко? Запита Бел, когато Ваксаджи и Чето приключи и обувките му засияха като огледала. Петък. Ето ти долар. Не мога да разваля цял долар, господине. Задръж го. Добра работа свърши. Хлапето го зяпна. Изглеждаше сякаш се кани да каже нещо. Какво има? Запита Бел. Добре ли си, синко? Малкият отвори уста. Огледа се и внезапно награби кутията си. Побягна по край купувачите и изчезна зад ъгъла. Бел свира мене и влезе в друга бижутерия, тази на Соломон Барлоу, представляваше малък магазин на най-долния етаж на пететажна сграда, покрита с чугун в италиански стил. Барлоу го изгледа отгоре до долу. Погледът в кафявите му очи беше остър като на полицай. Искам да купя годежен пръстен. Мисля, че трябва да е с диамант. С един камък ли бихте предпочели, или да е с инкрустации? А вие какво препоръчвате? Е, ако цената е проблем, тогава. Да кажем, че не е, изръмжа Бел. О, чудесно, виждам, че сте мъж с вкус, сър. Да погледнем тогава някои камъни, да видим дали ще ги одобрите. Бижутерът отключи витрината и постла парче черно кадифе върху тезгяха. Бел подсвирна от изненада. Виждал съм хлапета да си играят с стъклени топчета по-малки от тези. Имаме късмет с доставчика си, сър. Сами се снабдяваме. По принцип бих разполагал с повече стока, която да ви покажа, но сватбените месеци са пред нас и камъните вече са разграбени. С други думи, да купя сега, преди да е станало твърдо късно. Само ако ви трябва спешно. Сватбата ви скоро ли е? Не мисля, отвърна Бел. И двамата не сме деца, а и сме твърде заети. От друга страна, иска ми се да изясня нещата. Един единствен голям диамант в уникален оттенък е начинът да го сторите, сър. Ето, например. Вратата се отвори и добре облечен джентълмен, приблизително на годините на Бел, влезе в бижутерията на Барлоу, размахвайки бастун с златна дръжка, инкрустирана с скъпоценни камъни. Изглеждаше смътно познат, но детективът не можа да се сети къде точно го е виждал. Паметта му за лица рядко го подвеждаше и подозираше, че може би е видял мъжа някъде напълно случайно, например, в бар в Уайоминг или пък бяха седели един до друг на професионалните боксови състезания в Чикаго. Новодошлият определено не беше отчаян ерген. Нищо в маниерите му не говореше за колебаещ се купувач. Вместо това на лицето му грееше самоуверена усмивка. Господин Райкър! Възкликна Барлоу. Каква великолепна изненада! Обърна се към Бел и каза, извинете сър, само за момент. Не, не, възпротиви се Райкър. Нека не прекъсваме продажбата. Но аз точно говорех за вас с моя клиент, който е тук в магазина за нещо специално и има време да поразгледа, обясни Барлоу. Обърна се към Бел. Точно това е господинът, за когото ви споменах, нашият доставчик на скъпоценни камъни. Господин Ерхард Райкър от Райкър и Райкър. Имаме късмет, сър. Ако господин Райкър не може да намери вашия камък, значи такъв няма. Той е най-изтъкнатият доставчик на качествени скъпоценни камъни в света. За Бога! Барлоу, усмихна се Райкър. Вашият щедър дух ще обърка клиента ви и ще ме вземе за вълшебник, а не за обикновен търговец. Райкър говореше с английски акцент, подобен на аристократичния провлачен говор на Абингтън Уестлейк, но цветът на пълтото му наведе Бел на мисълта, че е германец. Едноредно пълто с традиционната кадифена яка. Ако пълтото беше английско или американско, щеше да е ушито от графите носи в плат. Дрехата на Райкър обаче беше тъмно-зелена. Доставчикът махна ръкавиците си, прехвърли бастунчето в лявата си ръка и протегна дясната. Добър ден, сър. Както току-що чухте, аз съм Ерхард Райкър. Айзък Бел. Стиснаха си ръцете. Райкър имаше силна и твърда захватка. Ако ми позволите честта, ще потърся идеалния скъпоценен камък за годеницата ви. Какъв цвят са очите й? Коралово-зелени. А косата? Русокоса е. Сламено руса. Като гледам усмивката на лицето ви, мога да си представя красотата й. Умножете я по 10. Райкър се поклони по-европейски. В такъв случай ще ви потърся камък, който да е почти толкова красив. Благодаря ви, каза Бел. Много сте любезен. Виждали ли сме се преди? Лицето ви ми е познато.
До сега не сме били представени, отвърна Райкър. Но аз също ви познах. Вярвам, че сме се видели в Кемдън, Ню Джерси, по-рано тази седмица. Напускането на Мичиган. Но разбира се. Сега си спомням. Вие дадохте на собственика на корабостроителницата подаръка за младата дама, която кръсти кораба. Представлявах един от клиентите си в Нюарк, който беше украсил колието с моите камъни. Е, не е ли това чудесно съвпадение? Възкликна Соломон Барлоу. Две съвпадения, поправи го Айзабел. Първо, господин Райкър се появи, докато търсех специален диамант. Второ, оказа се, че сме били на спускането на кораба в Кемдън миналия понеделник. Така са били подредени звездите, засмя се Райкър. Или може би трябваше да кажа диамантите. Защото какво са диамантите, ако не звезди, големи колкото мъж? Ловът ми започва в този миг. Не се колебайте да ме потърсите, господин Бел. Когато съм в Нью-Йорк, отсядам в Уолдорф Астория. От хотела препращат писмата ми, когато пътувам. Можете да ме намерите в клуб Йейл, каза Бел и двамата си размениха визитки. Звезда, звезда, звезда. Всеки агент на Ван Дорн, от новака до главния следовател, още от първия си ден на постъпване на работа беше научил, че съвпаденията се считат за утежняващи вината обстоятелства, докато не се докаже невинността им. Бел накара следователите да потърсят вносителите на скъпоценни камъни Райкър и Райкър. След това отвори фотоапарата си, нареди филмът да се промие и да му се донесе веднага и слезе до рецепцията на хотела, зад която се намираше уютен, дискретно осветен бар. Абингтън Уестлейк беше дошъл преди него, добър знак, че военноморското аташе е приел сериозно заплахата му, че ще иде в британското посолство. Бел реши, че в момента може да постигне повече и с по-мек подход, и рече: благодаря, че дойдохте. Веднага видя, че е направил грешка. Абингтън Уестлейк властно се намръщи и изстреля. Не смятам, че ми беше дадена възможност за избор. Възможността, която щяхте да получите при всички ония снимки, не му остана длъжен Бел, е да бъдете арестуван, ако бях правителствен агент. Никой не може да ме арестува. Имам дипломатически имунитет. А вашият дипломатически имунитет дали ще ви спаси от неприятности с началниците ви в Лондон? Абингтън Уестлейк здраво стисна устни. Разбира се, че няма, сам си отговори Бел. Аз не съм правителствен агент, но определено знам къде да намеря такъв. А последното нещо, което бихте искали да узнаят вашите съперници във външно министерство е как сте били заловен с отцапани ръце. Е, хайде сега, друже, нека не действаме прибързано. Какво ми носите? Моля. Начумери се Абингтън Уестлейк. Кого ми носите? Дайте ми име. Чуждестранен шпионин, когото да арестувам вместо вас. Вижте какво, човече, вие прекомерно надценявате силите ми. Не знам кого да ви доведа. А вие прекомерно надценявате търпението ми. Бело гледа внимателно наоколо. Хора по двойки пиеха на почти тъмните маси. Няколко мъже стояха сами на бара. Виждате ли господина отдясно? Запита той. Он е с бомбето. И какво за него? От тайните служби е. Да го поканя ли при нас? Англичанинът на влажни устни. Добре, Бел. Ще ви кажа каквото мога. Но ви предупреждавам, че е твърде малко. Нека започнем с малко, студено отвърна Бел. Оттам нататък ще поемем ние. Добре, добре. Отново на влажни устни се огледа Бел заподозря, че мъжът се кани да започне да лъже. Остави го да говори, без да го прекъсва. Ако се омотаеше в думите си, щеше да стане по-податлив на натиск. Има един французин. Казва се Колбер, започна Абингтън Уестлейк. Търгува с оръжия. Колбер, казвате? Бог да благослови следователите на Ван Дорн. Раймон Колбер. А тъй като търговията с оръжие трудно може да се нарече чисто начинание, всъщност говорим за прикритие на неговите зловещи дела. Запознат ли сте с подводниците на Холанд? Бел кимна. Фалконер го беше осведомил и му беше заел книга. Докато военноморският аташе си съчиняваше, Айзабел изпита прилив на възхищение, което прикри от здравите нерви на Абингтън Уестлейк. Изправен пред заплахата да го разкрият, той я превръщаше във възможност да унищожи човека, който изнудваше съпругата му. Поприказва още малко за някакви откраднати чертежи и за специален жирокомпас, който да държи курса на подводницата дори и под вода.
Бел го остави, докато вратата не се отвори и един новак на Ван Дорн не влезе с голям кафяв плик в ръка. Детективът с одобрение отбеляза, че хлапето не се приближи, докато не му кимна и се оттегли мълчаливо, след като му връчи плика. Докато си говорим, друже, Колбер пътува към Нью-Йорк с пощенския кораб на компани General Transatlantic. Ще можете да го заловите в мига, в който акостира на K-42. Не разбирате ли? Бел отвори плика и погледна снимките. Отекчавам ли ви, господин Бел? Студено запита Абингтън Уестлейк. Ни най-малко, командир. Не бих могъл да си представя по-възхитителна небивалица. Небивалица. Виждате ли? Бел му подаде една от снимките през масата. Ето ви вас, Лейди Фиона и бруклинската военна корабостроителница. Внимателно, хартията е още влажна. Англичанинът тежко въздъхна. Напълно ме убедихте, че съм във вашите ръце. Кой е Ямамото Кента? Бел рискува с предположението, че точно както банковите обирджии и мошениците, шпионите в Международната военноморска надпревара са наясно и с съперниците си, и с колегите си. Видя, че е бил прав. Дори на слабата светлина очите на Абингтън Уестлейк блеснаха така, сякаш внезапно бе съзряли изход от кашата, в която се беше озовал. Внимавайте! Предупреди Бел. В мига, в който усети и най-малкия намек за поредната небивалица, снимката ще се озове в оня господин от тайните служби, а копия ще получат британското посолство и африканското военноморско разузнаване. Изяснихме ли това? Да. Какво знаете за него? Ямамото Кента е много изтъкнат японски шпионин. Занимава се с това от дълги години. Освен това е номер едно в общество Тъмния океан, което се занимава с японските интереси зад граница. Бил е основен подбудител за японското проникване сред руския и азиатски флот и е главната причина, поради която Япония държи в момента Порт Артур. От войната насам действа в Европа и успя да направи за посмешище опитите на британците и германците да опазят в тайна корабостроенето си. Знае за Круп повече и от Кайзера и е наясно с кораба на нейно величество Дредналт, повече и от собствения му капитан. Какво прави тук? Не знам. Командире. Предупредително каза Бел. Не знам. Кълна се, не знам. Но ще ви кажа нещо. Добре ще е да бъде интересно. Интересно е, поверително изшепна Абингтън Уестлейк. Много е интересно, защото няма абсолютно никакъв смисъл в това японски шпионин от класата на Ямамото да действа тук в САЩ. Защо? Японците не искат да воюват с вас. Не сега. Не са готови. Нещо повече, знаят, че и вие не сте готови. Не трябва да си военен гений, за да възприемеш големия бял флот за нещо повече от шега. Обаче дяволски добре знаят, че и техният флот не е готов и няма да бъде готов в продължение на много, много години. Защо тогава Ямамото е тук? Подозирам го, че играе някакъв вид двойна игра. Бел изгледа англичанина. В изражението му определено имаше объркване, което изглеждаше абсолютно искрено. Какво имате предвид? Ямамото работи за някой друг. Различен от общество Тъмния океан. Именно. И кой е той? Идея си нямам. Но не е Япония. Ако не знаете за кого работи, какво ви кара да мислите, че не работи за японците? Защото Ямамото предложи да купи информация от мен. Каква информация? Заподозря, че имам информация, свързана с новия френски дредналт. Добри пари ми предложи за нея. Цената явно не го притесняваше. А имате ли информация? Въобще не е в това въпросът, избегна отговора англичанинът. Работата е там, че японците и пет пари не дават за Франсета, друже. Френският флот не би могъл да воюва в Пасифика. Че те едва биха могли да защитят и Бискайския залив. И за какво му е трябвала информацията? Там е въпросът. За това ви говоря. Ямамото е искал да я продаде на някой, който се интересува от французите. Кой? Кой друг, ако не германците? Бел изучава лицето на събеседника си цяла минута. След това се приближи и каза. Командире, вече съм наясно, че зад фасадата на дружелюбно объркване вие сте забележително добре информиран за колегите си шпиони. Всъщност, подозирам, че за тях знаете повече, отколкото за корабите, които се предполага, че шпионирате. Добре дошли в света на шпионажа, господин Бел, цинично отвърна англичанинът. Мога ли да бъда първият,
който ще ви поздрави по случай пристигането ви. Защо германците? Рязко запита Бел. Е, не мога да ви кажа с абсолютна точност, но... И за миг не вярвам, че германците плащат на Ямамото Кента да шпионира за тях, сряза го детективът. Кого подозирате в действителност? Абингтън Уестлейк поклати глава, видимо притеснен. Никой, за когото да съм чувал. Никой от редовните. Все едно черният рицар се появява от нищото и хвърля ръкавицата си върху кръглата маса на крал Артур. Независим, замислено каза Бел. 28. Определено независим, господин Бел. Улучихте десетката. Но тази възможност само повдига по-важния въпрос. Кръглото лице на Абингтън Уестлейк светна от облегчение, задето беше заинтригувал детектива до толкова, че щеше да го пусне да си ходи. За кого работи независимият? Такива използват ли се често в шпионските игри? Запита Бел. Човек впряга всички налични ресурси. Вие работили ли сте някога по този начин? Абингтън Уестлейк се усмихна презрително. Кралският флот наема независими. Не работи за тях. Имах предвид вие лично. Ако са ви трябвали пари. Работя за флота на нейно величество. Не съм търговец. Изправи се. А сега, господин Бел, ако ме извините, вярвам, че платих съответната цена за снимката. Съгласен ли сте? Съгласен съм, отвърна Бел. Приятен ден, сър. Преди да тръгнете, командире. Да. Преговарях с вас в качеството си на частен следовател. Като американец, обаче, нека ви предупредя, че ако някога ви видя или чуя, че сте правили снимки на Бруклинския арсенал или на някоя друга военна корабостроителница в страната ми, ще метна фотоапарата ви през моста, а след него ще летите вие. Звезда, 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 Айзък Бел изкачи тичешком стълбите към офиса на Ван Дорн. Големият случай ставаше все по-голям и по-широко обхватен. Ако Абингтън Уестлейк говореше истината, а Бел се обзалагаше, че е така, той Ямамото Кента не беше главата на шпионския кръг, заел се с атаката над корпус 44, а само един от многото му агенти. Също като германеца, наетия убиец Уикс, както и той, който бе хвърлил младия експерт по оръжията от скалата. Кой беше независимият? И за кого работеше? Бел знаеше, че е на кръстопът. Трябваше да реши дали да арестува Ямамото и да изцеди от него всичката възможна информация, или да продължи да го слели с надеждата, че японският шпионин ще го отведе до някое по-горно ниво в пирамидата на безчестието. Имаше риск в изчакването. Колко време щеше да отнеме на обръгнал професионалист, като Ямамото да усети преследвачите си и да се покрие? Щом Бел влезе в задната стая, мъжът при телефоните каза. Тук е, сър, точно влезе. Подаде му средния телефон и прошепна. Шефът. Къде? Вашингтон. Ямамото току-що се качи на влака за Нью-Йорк, обяви Ван Дорн без предисловие. Идва към теб. Сам ли е? Ако не броиш тримата от нашите, които са в същия вагон. И ония, които дебнат на всяка гара, на която спира влакът. Ще наблюдавам при ферибота. Да видим с кого идва да се срещне. Звезда, звезда, звезда. Ямамото Кента можеше да избира между три различни ферибота на железопътна компания Пенсилвания, с които да пресече реката от станцията при Джерси Сити до остров Манхатън. След като слезеше от железницата в огромната стъклена станция, щеше да вземе кораб до 23-та улица, после друг, до Десброси Стрит край Гринич Вилич или такъв, който да го отведе надолу до Кортланд Стрит. Имаше дори кораб до Бруклин и такъв, който отвеждаше по Ист Ривър към Бронкс. Кой ферибот щеше да избере зависеше от действията на агентите на Ван Дорн, които го следяха. Беше забелязал двама детективи във вагона си. Подозираше, че и по-възрастният мъж, облечен като англикански свещеник, беше вървял след него преди няколко дни, дегизиран в униформата на вашингтонски кондуктор. Обмисляше да слезе по-рано от влака, в Филаделфия, и да избегне агентите, които наблюдаваха гарата. Но при толкова много възможности, които го очакваха в Нью-Йорк, не видя причина да си причинява неудобство, като приключеше по-рано пътуването си. Минаваше полунощ и тълпата в станцията беше по-рехава и предлагаше по-малко възможности за укритие, отколкото му харесваше. Но предимството все още беше негово. Детективите си нямаха представа, че той знаеше, че го следят от седмица. На устните му заигра тънка усмивка. Естествена склонност към шпионаж,
А може би опит. Беше в играта много преди повечето от купоите, които вървяха след него, да са били родени. Както винаги пътуваше с лек багаж. Носеше само малко куфърче. Геньоша разполагаше с неограничени парични ресурси, така че би могъл да си купи дрехи, когато му потрябваха, вместо да ги носи в ситуации като настоящата, когато му се налагаше да се придвижва бързо. Габардиненият му дъждобран беше много светло кафяв, почти бял. Шапката му беше в подобен отличителен цвят, фина вълнена панама с тъмна лента. Видя как англиканският свещеник излезе на перона и даде сигнал на високия мъж, когато беше видял за последно в Кемдън, Ню Джерси. Бързото разследване във Вашингтон, което предприе, когато го усени, че го следят, го накара да вярва, че човекът на Ван Дорн с легендарния Айзък Бел. При спускането на Мичиган детективът носеше бял костюм и шапка с широка периферия. Тази нощ се беше пременил като матрос с плътно прилепнал пуловер и сплетена шапка, която скриваше златната му коса. Ямамото се усмихна на себе си. Тази игра можеше да се играе от двама. Понесе се през тълпата от пътници и хамалите, помъкнали багаж, и последва табелите, които насочваха от железопътната станция към ферибота. Едни до друг фериботите чакаха на кейовете, величествени тосканско-чернени, бълващи пушек двупалубни бегемоти, гигантски като дредноути и наречени на големите американски градове. Синсинати, Сейнт Луис и Итсбърг, Чикаго. С разположените си отпред двигатели и витлата, които да ги изтласкат от кейовете, фериботите предлагаха на японския шпион им допълнителния извор и на коя палуба да пътува. В прягове товарни коне, тропащи с подкованите си копита, качваха натоварени с багажи каруци на долните транспортни палуби, просторни отворени пространства, които споделяха с автомобили и камиони. Там можеха да се качват ездачи, разделени от задните страни на пасажерските кабини, които се простираха по дължината на кораба. Основните каюти бяха горе. Като пасажер първа класа, Ямамото можеше да се наслаждава на краткото преминаване на реката в собствена каюта. Имаше една заградена с кордони, предназначена за джентълмени и друга, за дамите. А можеше да застане на чист въздух, където соленият пристанищен вятър щеше да отнася пушека и въглищния прах. Избра си ферибот не заради дестинацията му, а защото екипажът вече затваряше вратите и спираше пасажерите да се качат. Не толкова бързо, жълтур. Кресна в лицето му плещест матрос. Ямамото вече беше приготвил $10 в ръката си. Очите на мъжа се разшириха при вида на тоя късмет. Пресегна се за банкнотата и извика. «Поживо минавайте, сър! Поживо!» Японецът се плъзни по край него и влезе навътре. Запъти се към стълбите на горната палуба, като подтичваше бързо. Сирената изсвири остър теноров звук. Палубата спря да се тресе, щом витлата, които държаха съда на място, престанаха да се въртят. След това огромният кораб се разтресе по цялото си протежение, когато витлата го оттласнаха от мястото му на кея. Ямамото достигна орнаментираното дървено стълбище, което се виеше нагоре с елегантни извивки. За пръв път погледна назад, бърз поглед през рамо. Видя Айзък Бел да бяга с всички сили по брега на кея. На самия му край детектива се хвърли във въздуха в опит да прескочи бързо уширяващата се пролука. Японският шпионин изчака, за да се убеди, че Бел е паднал в разпенената вода. Айзък Бел се приземи грациозно като чайка, отиде до вратите и заговори с матроса. Ямамото побягна нагоре по стълбите. Показа билета си от влака, за да влезе в първокласния салон за джентълмени, отправи се към мъжката туалетна, влезе в една кабинка и затвори вратата. Обърна наопак и светло кафявото си пълто, така че да се види черният хастар. Лентата за шапката му беше направена от много пластове плътно нагъната коприна. Размотая и получи дълъг шарф. Изви надолу периферията на панамената си шапка и с помощта на шарфа я пристегна към главата си. Последният детайл беше опакован в куфърчето му. Сега единствено му оставаше да изчака, докато фериботът спре и всички мъже напуснат първокласния салон. Точно беше отворил куфърчето, когато под кранта му бученето на витлата внезапно спря. Движението напред забави толкова рязко, че му се наложи да се опре на стената. Сирената изсвири три кратки сигнала. Витлата отново забучаха и разтърсиха палубата. И пред изпълнение с ужас и неверие поглед на японеца фериботът даден заден през реката и се плъзна на терминала, от който току-що беше потеглил.
Звезда, звезда, звезда. Най-шумният от стотиците неудовлетворени пътници на ферибота на железопътни линии Пенсилвания беше един щатски сенатор. Започна да реве на капитана подобно на разярен лъв. Какво става тук, по дяволите? Цял ден пътувам от Вашингтон и закъснявам за среща в Нью-Йорк. Никой не се осмели да запита сенатора, който пътуваше без съпругата си, с кого има среща посред нощ. Дори и капитанът на парахода, ветеран от Норт Ривър, нямаше смелост, за да обясни, че детектив на Ван Дорн, облечен като матрос, е скочил на кораба му и е размахал от джоба си пропуск от железниците, различен от всеки друг, който беше виждал досега. Документът изискваше от целия екипаж да оказва съдействие, по-голямо и от това, което би се полагало на сенатор, гласувал с религиозна страст за прокарването на железопътно законодателство. Собственоръчно написаният, с подписа и печата на президента на линията, заверен от федерален съдия документ, надхвърляше правомощията на всички диспетчери. Единствените граници бяха здравият разум и правилата за безопасност. Какво сте сторили, за да се здобиете с този пропуск? Беше запитал капитанът, докато бързаше да подаде сигнала стоп машини. Президентът ми върна услуга, беше отговорил детектива, а и винаги му казвам колко добре се държат с мен подчинените му. Така че капитанът каза на законодателя. Техническа повреда, сенатор. Колко ще чакаме тук, дявол да го вземе? Всички слизат, за да вземат следващия ферибот, сър. Нека ви помогна с багажа. Капитанът сграбчи пътната чанта на сенатора и го поведе към главната палуба, а после, надолу по подвижното мостче, където детективи следени изражения на лицата наблюдаваха разотиващите се пътници, а Изабел стоеше зад останалите агенти и оглеждаше всеки и всяко лице. Начинът, който Ямамото беше избрал да избяга, като скочи на борда в последния миг, даде да се разбере, че преследвачите са се издънили и японският шпионин знае, че го следят. Сега вече играеха на гоненица. 380 пасажери, мъже, жени и сънливи деца, се тътреха покрай него. Слава Богу, каза си детективът, че беше посред нощ. В пиковите часове фериботите превозваха хиляди пътници. Това беше последният. Добре. Сега ще претърсим всяко ъгълче и кътче на кораба. Крие се някъде. Звезда, звезда, звезда. Дребничка възрастна женица в дълга черна рокля, топъл шал и сламено боне, привързано за главата и стъмен шарф, се качи на трамвая, щом излезе от разпределителния терминал в Джерси. Пътуването до Хобокън беше бавно и накъсано. Трамваят завиваше по край площада при улици Фери Ривър, но щом слезе при първия от завършените тунели на Макадо звезда, придвижването и стана по-бързо. Плати петача и се качи на електрическата мотриса, толкова нова, че още миришеше на боя. Звезда Уилям Гибс Макадо, президент на железопътната компания Хътсън и Манхатън, председателства проект за изграждането на тунел за метрото, който да минава под река Хътсън, свързващ Манхатън с Ню Джерси. Пехре. Бързо преминаха под река Хътсън. 10 минути след като се качи, жената слезе на първата станция в Ню Йорк. Кондукторите по край вратите размениха погледи. Кварталът около улиците Кристофър и Гринуич, разпрострял се над прекрасно осветеното метро, въобще не беше толкова приветлив, колкото подземната метростанция, особено в толкова късен час. Преди да успеят да я предупредят, жената се спусна по край красивия цветарски магазин в подножието на стълбите, затворен, но цветята бяха осветени, и изчезна. Вън на улицата се озова на тъмен площад с мръсни павета. Складове чернееха около някога прилични домове, отдавна превърнати в куптори с стаи под наем. Жената привлече вниманието на бандит, който я последва и се приближи, когато тя достигна алеята. Старицата внезапно се извъртя, опря малък пистолет в челото му и каза с спокоен мъжки глас с лек акцент, какъвто обирджията не беше чувал никога до тогава. Мога да ти платя добре, за да ме отведеш в чиста стая, където да прекарам нощта. А мога и да натисна спусъка. Ще те оставя да избереш. 29. Имам работа за Хари Уинки Луисло, каза очите Ошей. Кой? Запита Томи Томпсън, който започваше да си мисли, че вижда очите по-често, отколкото му се иска. Твоите гангстери от Хипсинг, нетърпеливо отвърна очите. Висококласната китайска банда, с която се обвърза в същия ден, в който се върнах от оня свят. Не се дръж идиотски с мен. И преди сме го обсъждали. Не са мой, казах ти.
Просто направих сделка с тях, за да отворя няколко вертепа. Имам работа за тях. И за какво съм ти? Не искам да се срещам с тях. Искам да се спогодиш с тях от мое име. Ясен ли съм? Не щеш да ти виждат мутрата. Не ще и да чуват за мен. Ни дума, Томи. Освен ако не искаш да изкараш остатъка от живото си като слепец. На Томи Томпсън му беше дошло до гуша. Облегна се назад в стола си, изправи го на двата му задни крака и каза студено. Мисля, че е време да извадя пистолет и да ти прасна мозъка, Ошей. В същия миг Брайан Ошей беше вече на крака. Изрита единия крак на стола и го сцепи. Гангстерският бос се стълполи на земята. При звуците, които разтърсиха сградата, биячите на Томи нахлуха в стаята. Спряха на място. Ошей беше заклещил шефа им с ръка през шията, на коляно, и бе извърнал лицето на Томи към тавана. Дългият метален нокът дращеше към лявото му око. Оправи се с биячите си. Разкарайте се от тук, изхриптя Томи. Мъжете излязоха от стаята. Ошей рязко го пусна и остави по-едрия мъж да падне по гръб, а самият той се изправи и изтръска праха от панталоните си. Ето какво искам, приятелски каза той. Искам да изпратиш Харюин Килоисло в Сан-Франциско. Какво има в Сан-Франциско? Мрачно запита Томи, като също се изправи на крака и издърпа една бутилка от бюрото си. Военната корабостроителница Мейр Айланд. И какво, по дяволите, е това? Корабостроителен завод. Като той е в Бруклин. Там е мястото, където корабите от големия бял флот ще се заредят с провизии и ще им пребоядисат дъната, да отплават за Хонолулу, Окланд и Япония. Очи в какво си се забъркал пък сега? Има склад в Мейр Айланд, искам Харюин Килоисло да го взривят. Да взривят военна корабостроителница. Томпсън пусна бутилката и скочи на крака. Ти да не откачил бе. Не. Томи се огледа наоколо като обезумял, сякаш ченгетата внезапно бяха залепили уши на добре охраняваните му стени. Защо ми казваш това? Защото когато складът в Мейр Айланд гръмне, ти ще направиш повече мандизи, отколкото си виждал през живота си. Колко? Очите му каза и комодоре Томи седна усмихнат в стола си. Звезда, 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 детективът на Ван Дорн, Джон Скъли, продължи да изследва китайския квартал в различни свои превъплъщения. Веднъж беше уличен търговец, другия ден беше клошар, пиян бездомен скитник, войник от армията на градинските пейки, както и представител на здравните служби, които събираха достатъчно подкупи, за да снижават разходите си. Продължи да събира податки за гофарите, докато сновеше из квартала. Минувачите говореха изпълнени с купнеж за скъпата игрална зала и опиумно свърталище, което придирчиво подбираше момичета си. Но приятелката на шефа на Хипсинг лично въртеше въртепа и знае как да обслужи човек. Китайка. Запита Кокорен Скали и разсмя жената, с която пиеше на Канал Стрит. Няма китайки в китайския квартал. Както и няма китайки. Не им дават да ги водят в страната. Откъде вземат момичета? Ирландки. Щеш ли да си сръбнеш? Гаджето на китаеца е ирландка. Замита Скали сякаш подобна комбинация беше отвъд въображението му. Една от жените с ниши гласи се огледа наоколо, преди да прошепне поверително. Чух, че е от гофарите. При тези думи Скали нямаше защо да се преструва на изненаден. Беше толкова необичайно, а също и невъзможно, а може би представляваше доказателство за странно и опасно съглашение между кухнята на Ада и китайския квартал. Знаеше, че трябва да докладва дори за подозрение за коалиция между китайците и гофарите. Или поне да довери на Айзабел. Но годините на служба му казваха, че се намира на прага на пробив, който ще разреши загадката около корпус 44. Усещаше, че се намира толкова близо до разкриването на историята, че реши да докладва някой следващ ден. Дали гофарите не бяха предложили момичето като подарък при подпечатването на сделката? Дали не беше я предложила тя? По думите на Хари Уорън, жените сред гофарите бяха по-големи престъпници от мъжете, далеч по-умни и коварни. Каквато и да беше връзката, детектив Джон Скали смяташе за свой личен дълг да влезе в Никърбокър въоръжен с цялата разгадана история, вместо с празни слухове. Няколко дена по-късно уцели десетката. Върна се, предрешен като дребен търговец. Несръчно скроен ежедневен костюм висеше свободно върху едрото тяло. Маншетите на панталоните му едва покриваха върховете на старомодните обувки.
но скъпата нова сламена шапка, купена от братя Брукс на Бродвей, която пазеше сянка на кръглото му лице, както и златният ланец, който изпъкваше на жилетката му, бяха ясен сигнал, че е чудесен кандидат, който да бъде измамен. Влезе в китайската опера на Дойер Стрит, улица, която вестниците наскоро бяха заклеймили като кървавия ъгъл заради бързо придобитата репутация на бойно поле между Хипсинг и Онлеонг. Някъде по Дойерс, както беше чул, се намираше вертепа на Хилсинг, където се предлагаха красиви момичета най-чистият опиум и игра на рулетка в комплект с крупие, което си разбираше от работата. Детективът се беше нагледал на достатъчно опиум и рулетки, за да стои настрани от хазарта. Нямаше нищо против красивите момичета и по някаква причина не можеше да разбере защо често успяват да го сложат в джоба си. А когато това станеше, опиумът само правеше хубавите неща още по-хубави. Когато отново стъпи на улицата, след като бе погледал представлението, истински дребен търговец зяпаше американското знаме, забито на покрива на триетажната опера. Китайска опера. Запита той скали. И как е? Така и не чух опера, отвърна агентът. Скърцане сякаш пантите им се нуждаят от смазка. Обаче костюмите и гримът са друга работа. Очите ще ти изскочат. Момичета има ли? Трудно ми е да кажа. Мъжът протегна ръката си. Тим Холиан. Пиринчени изделия Уотърбъри. Джаспър Смит. Галантерийни стоки Шенек Теди, отвърна скали, а после се сблъска с кошмара всеки детектив. Шенек Теди. Значи няма как да не знаеш братовчет ми Ед Келахър. Президент е на управителния съвет. Не и откак избяга с племенницата на жена ми. Какво? Не, сигурно има грешка. Ете женен мъж. Само като се сега за това и кръвта ми кипва. Бедното дете е едва на 15. Холиан Смайън се оттегли по посока на Мод Стрии. Скали продължи да снове между входа на операта и закръгления еркер, подсилен с телена мрежа. Не мина много време, докато го запитат. Кажи, братле, търсиш ли си забавления? Скали изгледа мъжа. На средна възраст, с няколко зъба и опърпани дрехи, бивша кримка от Бауъри, но вече не от агресивния тип. Обаче изпитваше силното желание да го отведе при ония, които бяха такива, ако втренченият фланеца поглед представляваше някаква податка. Какво имаш предвид? Искаш ли да се запознаеш с някои момичета? Скали посочи към Мод Стрит. Току-що натам тръгна мъж с сламена шапка. Той търси момичета. Ами ти, искаш ли да видиш пристрастените окаяници в опиумната къща? Разкарай се. Досадникът прие изражението му за честно предупреждение и тръгна след мъжа от Уотърбъри. Скали продължи да снове. До тук обаче нямаше напредък. Не беше научил и една проклета новост повече, откак се беше забил пред операта. Нито следа от клиенти, които да идват и отиват. Може би беше прекалено рано. Но тези места бяха склонни да държат завесите спуснати, а играта продължаваше денонощно. Помота се още час, но нямаше чувството, че се приближава. Мошеници като оня, когато беше пратил подир друга жертва, никога не биха го насочили към някой по-класен вертеп. Така че продължи да отпраща катилите, докато чакаше появата на клиенти, които да го насочат към вярната следа. Необичайна гледка привлече погледа му. С бърза походка, привличайки изпълнения скупнеш поглед на ченгето, което явно я следваше, вървеше млада светла кожа ирландка, понесла китайско бебе. Телосложението й беше здраво като на зидар, а в очите й блестеше на смешливата усмивка, към каквато скали имаше слабост. Докосна шапката си и направи път по тесния тротуар, по който жената бързаше право към Мод. Отблизо детето не изглеждаше съвсем китайче, не из жълтия пух, който покриваше главицата му. Ченгето мина по край скали и пресрещна жената на пресечката с Дойерс. Вгледа се с подозрение в завивката на бебето. Скали бавно тръгна натам, като предполагаше какво предстои да стане. «Трябва да те вкарам на топло», рече Ченгето. «И за какво, дявол те взел?» запита майката. «За твоя собствена безопасност. Всяка бяла жена, омъжена за китаец, трябва да докаже, че не е била отвлечена и държана в плен». «Отвлечена. Не съм отвлечена. Пазарувам вечеря за съпруга си. Трябва да ми покажеш брачното си свидетелство, преди да ти хвана вяра. Че да го не го разнасям с мене бе. Боже мой, знаеш, че съм омъжена. Просто ме тормозиш. Чакаш да ти навръмам гизи в ръката». Ченгето пламна от гняв.
Идваш с мен, заяви той и я хвана за ръката Джон Скали и го побутна по рамото. Офицер, може ли да поговорим насаме? Ти пък кой си? Я да се разкараш. Там, откъдето идвам, парите говорят, отвърна Скали и му подаде банкнотите, които държеше. Ченгето се завъртя на пета и тежко се понесе обратно към Бауъри. Защо направихте това? В очите на жената имаше сълзи от ярост. Видя ми се добра идея за момента, отвърна Скали. Много ли те тормозят? Държат се така с всички, които са омъжени за китайци. Все едно момичето няма право на глас за кого иска да се омъжи. Мразят белите жени, които искат да се вземат с китайци и викат, че го правим, понеже сме привикнали на опиума. И какво му е лошото да си омъжена за китаец? Моят се труди тежко. Идва си у дома по нощите. Не пие. Не ме бие. Е, разбира се, ако опита, ще го просна на земята. Дребничък е. Не пие. Запита Скали. А опиум пуши ли? Идва си у дома за вечеря, усмихна се тя. Аз съм опиумът. Скали пое дълбоко въздух, огледа се внимателно наоколо и прошепна. Ами, ако някой му се прище да пуши малко, само за да види какво е. Ще му кажа, че си играе с огъня. Ами нека кажем, че иска да пробва. Не съм тукашен. Има ли безопасно място, където човек може да опита? Жената сложи ръце на кръста и го изгледа в лицето. Видях, че доста мандизи набута на онова ченге. Имаш ли много пари? Да, госпожо. Добре ми вървят работите, но е време да поразпусна малко. Наистина ми се ще да опитам нещо ново. Е, погребението си е твое. Да, госпожо. Аз тъй го виждам. Но ще платя допълнително ако ида на място, дето няма да ме халосат по главата. Стоиш точно срещу него. Кимна с глава към операта. Скали изгледа високите прозорци на втория етаж. Там ли? Бях вътре и слушах опера. На горния етаж има къде да се иде. Можеш да опиташ опиума си. А и други неща. Там ли? Скали се почеса по главата и се направи, че зяпа глупаво. Детективската му работа го беше отвела доста близо до целта. Но ако не беше жената, можеше и седмица да се мотае тук. Доказателство, че добрите дела се възнаграждават. Тръгваш към балкона, все едно, че си дошъл на опера. Изкатерваш всички стълби отзад и ще видиш малка врата. Ще почукаш и ще те пуснат. Просто така. За китайците има само два вида хора. Отвън са чуждите, семейството и приятелите са вътре. Но аз съм чужд. Кажи им, че съдите праща и няма да си чужд. Скали се усмихна. Значи си играла с огъня. Не, засмя се тя и го плесна по рамото. Влизай вътре. Познавам някой от момичетата. Скали си купи още един билет, качи се на балкона, обърна се с гръб към крясъците, които се носеха от сцената и скатери се още нагоре и почука на вратата, за която жената му беше казала. Чуда се отваря шпионка и се ухили нерешително като човек, който не е на собствена територия. Вратата се отвори с изштракване предизвикано от здрава верига. Какво искаш? Запита един як китаец. Скали се загледа в сатъра, който изпъкваше от дрехата му. Съди ме праща. А. Пазачът освободи веригата, отвори вратата и тържествено каза. Влизай. Посочи към постлани с килим стълби и Джон Скали се закатери към наситения с сладникава миризма въздух. Първоначално на детектива на Ван Дорн не му се наложи да симулира селяшко изумление пред огромното пространство, окъпано в златна светлина. Таванът беше облицован с червено платно, а всеки сантиметър от стените беше покрит с завеси, стенни килими и копринени тапети, изрисувани с дракони, планини и танцуващи момичета. Обзавеждането се състоеше от сложно резбовани дървени мебели, залата беше осветена от цветни фенери и Скали си помисли, че сигурно така изглежда тронната зала в Пекинския дворец, само дето там имаше и евнуси. Смъртно опасни мъже от Хипсинг, облечени в тъмни бизнес костюми, стояха около колелото за фаро и масите за фантан, а красиви момичета носеха лули с опиум на клиентите налягали по диваните. Звезда хазартни игри. Б. П. Р. Момичетата, които носеха прилепнали поли, дълги до коленете, бяха бели, макар че тъмнокосите си бяха сложили грим така, че да приличат на китайки. Както му беше казала минувачката, истинските китайки в китайския квартал бяха по-редки от кокоши зъби. Клиентите, налягали почти в несвяст от опиумния дим, представляваха мешавица от бели и жълтокожи.
Скали видя процъфтяващи наглед китайски търговци, някои в традиционни мандарински сака, други – в ежедневни костюми, с бомбета или сламени шапки. Белите включваха контета от Пето Авеню и заможни колежани от типа, дето разчиташе на чековите книжки на бащите си, за да покриват задълженията си от хазарта. Най-интересни бяха двамината ни скочели гангстери в прилепнали костюми и дълги вратовръзки, за които Скали бе готов да заложи месечната си заплата, че са гофари от кухнята на Ада. Отколко ли време бяха тук? Беше стоял отвън с часове и не беше видял никой от тях да влиза. Очевидно клубът имаше и друг вход от някоя друга улица, а не от Дойерс. Явно беше чакал пред задната врата, докато те се бяха вмъквали от предната. Бял мъж седеше на кушетката си, потупваше на хлупеното на главата си бомбе и клатеше краката си над земята. Погледите на двамата се срещнаха. Наскали за малко да му падне ченето. Какво, по дяволите, правеше Хари Уорън тук? Двамата детективи припряно се огледаха наоколо. И Хари ли беше тръгнал по следите на същите слухове като него? Не, реши Скали, Хари Уорън би трябвало да следи гофарите. Ето как се бе озовал тук. Специалистът по гангстерите все още не беше наясно с сдружението между Хипсинг и гофър. Просто беше последвал гофарите и бе влязъл вътре, без да съобрази да събере две и две. Скали беше на километри пред Хари и неговите тъй наречени експерти, гордо реши той. Преди да довърши, щеше да натрие носовете на нью-йоркските агенти на Ван Дорн в собствения им град. Две момичета тръгнаха към него. Едната беше чернокоса ирландка, гримирана като китайка. Другата беше червенокосо миньонче, хубавица, с сини очи. Толкова ярки, че сякаш осветяваха мрачното помещение. Напомни на Скали за актрисата Лилиан Ръсел в годините, когато телосложението й бе по-крехко. Но може би това се дължеше на огромната и шапка с повдигната нагоре периферия, а може и да беше естествена реакция на отровните изпарения от лютив дим, на обилно наплесканото с грим и пудра лице, което всъщност не се нуждаеше от никаква козметика. Червенокосата отпрати брюнетката с грубо кимване. Пулсът на Скали се участи. Колкото и млада да беше, жената се държеше като главната мадам. Приятелката на боса на Хипсинг, която издирваше. Добре сте дошли в скромната ни обител, рече тя, напомняйки на агента за китайска принцеса от водевилната сцена. Ако се изключеше акцента й, се беше истинско дете на кухнята на Ада. Как ни открихте? Съди ме прати. Съди ни стори голяма чест. Какво ще желаете, сър? Скали преглътна нерешително като търговец, изправен пред множество възможности. Жената говореше делово, като всяка мадам, която си заслужава титлата, но го гледаше в очите сякаш му се предлагаше. А самата тя, трябваше да признае заслепеният Скали, беше предизвикателство доста над обичайната тарифа. Какво е желанието ви? Винаги ми се е щяло да опитам малко опиум. Жената изглеждаше разочарована. Бихте могли да си вземете и от аптекара. Откъде сте? Шенек Теледи. Човек с вашите средства не може ли да си вземе опиум от аптеката? Притеснявам се да правя такива неща у дома, ако ме разбирате. Естествено. Разбирам. Е, нека бъде опиум тогава. Елате с мен. Хвана ръката му. Дланта й беше малка, силна и топла. Поведе го към канапе, наполовина скрито от завеси и му помогна да се настани, да положи главата си на меки възглавници. Една от изрисуваните китайки донесе лула. Червенокосата рече. Наслаждавайте се. Ще се върна по-късно. 30. Гофарите хванаха едно от момчетата ми, телефонира Хари Уорън на Айзък Бел в Никърбокър. Кого? Малкият Еди Тобин, новакът. Бел хукна към болница Рузвелт на 59-та улица и 9-то авеню. Хари го пресрещна в коридора. Настаних го в частна стая. Ако шефът не иска да плати за него, ще платя аз. Не, аз ще платя, ако не плати шефът, каза Бел. Как е той? Ритали са го в лицето с обувки с метални върхове, пукнали са черепа му с уловна тръба, счупили са дясната му ръка и двата му крака. Ще се оправи ли? Тобинсови са моряци от Стейтън Айланд, ловят стриди, работят по влекачи, занимават се с контрабанда, тъй че той е здраво хлапе. Или поне беше. Трудно е да се каже как ще се възстанови човек след такъв побой. Мога само да кажа, че са били четирима. Никакъв шанс не е имал. Бел влезе в стаята и застана с стиснати юмруци до изпадналия в несвяст детектив.
Цялата му глава беше омотана в дебели-бели бинтове, от които се процеждаща кръв. Един лекар плъзгаше стетоскоп по гърдите му. До него стоеше сестра, облечена в колосена престилка. «Не пестете средства», рече Бел. «Искам денонощно край него да има сестра». Върна се при Хари Уорън в коридора. «Това е твоят град, Хари. Какво ще предприемем?» Гангстерският специалист се поколеба. Очевидно не беше доволен от отговора, който се канеше да даде. Когато са човек срещу човек, тези не се замесват с хората на Ван Дорн. Обаче гофарите ни надвишават многократно и ако се стигне до война, те ще се бият на своя територия. Вече се стигна до война, изтъкна Бел. Ченгетата няма да помогнат изобщо. В града нещата са разделени между политиците, строителите, църквата, ченгетата и гангстерите. Стига никой да не стане толкова алчен, че реформаторите да се наложат, няма да се притесняват едни други за това, че някакъв си детектив е пребит. Тъй, че сме сами. Виж, Айзък. Това е странно. Не му е в стила на Томи Томпсън да си навлича беди, когато не му се налага. Праща ни съобщение да се оттеглим ли, що ли? Би подходил така с съперническа банда, дъстърите или петте стрелки. Знаем, че не би постъпил по същия начин с Ван Дорн. На практика си признава, че приема поръчки от шпионина. Искам и ти да му изпратиш съобщение. Мога да прошушна на човек, който да му предаде, ако това имаш предвид. Кажи му, че Айзък Бел е телеграфирал на стария се приятел Джет Роуат, шефът на железопътната полиция към Южен Пасифик с молба да изпрати 200 здрави момчета в Нью-Йорк, които да пазят складовете на 11-то авеню. Можеш ли да го направиш? Джетро винаги е готов за битка, аз знам какви загуби претърпяват железниците от откраднати товари. Томи Томпсън ще премисли, преди отново да атакува Ван Дорн. Хората му може и да са утайката на обществото, но са корави копелета и единственото, от което се страхуват, е Джетро. Докато неговите дойдат тук, никой от нашите не бива да се размотава сам. Когато са по работа, да излизат по двама или повече, в останалото време, да внимават. Докато сме насаме, да ти кажа, че се сблъсках с приятеля ти Джон Скали. Къде? От седмици, но съм го чувал. Дебнах един от гофарите в китайския. Задъне на улица. Прекара целия си ден, пушейки опиум. Скали се натресе в клуба, правеше се на турист. А какви ги вършеше всъщност? Последно като го видях си палеше лула. С тютюн ли? Запита Бел, макар да се съмняваше. Боя се, че не. Бел изгледа Хари Уорън. Е, след като ти си оцелял, Искали ще се справи. Звезда, звезда, звезда. Четирите черни високи комина и двете още по-високи мачти на трансатлантическия параход Кайзер Вилхем Велики Второ Римско се очертаха на фона на опушеното небе край Гринич Вилич. Правият нос се извисяваше над влекачите, кея, теглените от коне двуколки и такситата. Точни тук, Дейв, каза Айзък Бел през тръбата на зелената лимузина Пакарт, осигурена от бащата на Лилиан, съпругата на Арчи Абът. Железопътният магнат нямаше възможността да посрещне кораба на обичната си дъщеря, тъй като кръстосваше континента с личния си влак, издирвайки, според Бел, независима железопътна линия, която да добави към империята си. Детективът, който спешно трябваше да разговаря с Арчи, беше предложил да го замести. Вземи ме от Чси и Стрит, след като ги качиш. Стъпи на паветата и се загледа в подвижното мостче. Не беше изненада, че младоженците слязоха първи от кораба, насочени към брега от загрижения персонал следвани плътно от глутница вестникари, които се бяха качили на борда при Сенди Хук, за да поздравят най-вълнуващата млада двойка. На кея чакаха още репортери. Някои носеха фотоапарати. Други са провождани от художници. Бел, който предпочиташе да не вижда лицето си известникарските гудки, докато разследваше под прикритие, се отдръпна от кея и изчака на улицата с ниски къщи и конюшни. 15 минути по-късно лимузината забави и той чевръсто се качи. Ще извиняваш за цялата тая суетня, поздрави го аристократът с синя кръв Арчибалд Ейнджел Абът Четвърто Римско и стисна ръката му. Двамата бяха приятели още откакто се боксираха за различни колежи. Целият Нью-Йорк си умира да види изчервената ми булка. Не съм изненаден, каза Бел и топло целуна по бузата прелестната Лилиан, преди да седне на сгъваемата седалка срещу двойката. Лилиан изглеждаше абсолютно омайна.
Обвинявай съпруга ми, засмя се тя и прокара пръсти през гъстата червена коса на Арчи. Когато стигнаха до бялото имение Хенеси на Марк Авеню, Бел и Арчи отидоха да говорят насаме в библиотеката. Тя сияе, отбеляза Бел. Ти изглеждаш изтощен. Арчи вдигна чашата си с разтреперена ръка. По цели нощи пиршества, катедрали и забави из селски имения по цели дни, после още пиршества. Човек забравя колко енергичен е бил на 19. Какво научи на кораба? Европейците си търсят повод за война, сериозно отвърна Арчи. Всеки се притеснява, че другият ще удари пръв. Англичаните са убедени, че ще има война с Германия. Знаят, че немската армия е огромна и че се ползва с вниманието на кайзера. Какво ти внимание? Дявол да го вземе, кайзерът е вложил сърцето си в армията и флота, дал им е благословията си. Германците пък са убедени, че ще има война с Англия, защото Англия няма да толерира разрастването на германската империя. Британците знаят, че победата над немския флот не им гарантира победа, докато поражението на британския флот ще сложи край на английското морско владичество. И ако това не е достатъчно, германците подозират, че Русия ще ги нападне, за да подкопае революционните движения, като разсее селяците с една война. Ако това стане, германците се страхуват, че Англия ще се съюзи с Русия, защото и Франция е в съюз с Русия. Така че Германия ще насили Австрия и Турция да застанат на нейна страна. Обаче никой от тия идиоти не разбира, че техните съюзи ще доведат до война, каквато никой не е виждал. Толкова ли е сериозно? За наше щастие никой от тях не иска щатите за враг. Ето защо се чудя, каза Бел, дали Англия и Германия опитват да накарат щатите да си мислят, че другият им е враг. Точно на такива византийски заговори се наслушах на кораба, отбеляза Арчи. Умът ти е жесток. Напоследък се движа в лоша компания. А пък аз си мислех, че е заради образованието ти в Йейл, засмя се Абът, възпитаник на Принстън. Като ухажват Америка, за да я привлекат за съюзник, Англия и Германия могат тайно да манипулират така, че да изкарат техния враг да изглежда като наш враг. Ами японците? Според капитан Фалконер всичко, което подкопава влиянието на европейците в Пасифика, ще насърчи Япония. Ще стоят на страни колкото могат по-дълго, след което ще се присламчат към победителя. Честно казано, май е обладан от страх от японците. Виждал ги е отблизо по време на руско-японската война, така че мисли, че ги познава най-добре от всички. Настоява, че са брилянтни шпиони. Все едно, за да ти отговоря на въпроса ще ти кажа, че от седмица следим един японец. За нещастие ни се изплъзна. Арчи потресено поклати глава. Отивам на кратък меден месец и детективската работа отива по дяволите. Къде мислиш, че е? За последно е видян на ферибота за Нью-Йорк. Обхождаме целия град. Този е най-добрата част от случая. Ужасно се нуждая от него. Звезда, звезда, звезда. Получих доклада от Райкър и Райкър, докладва Грейди Форър, когато Бел се върна в щаба. На бюрото ти е. Ерхард Райкър се оказа син на основателя на Райкър и Райкър, вносители на скъпоценни камъни и благородни метали за ювелирната индустрия на Ню Йорк и Ню Арк. Младият Райкър беше разширил компанията, след като преди 7 години баща му бил убит от кръстосан огън в бурската война в Южна Африка. Редовно пътувал между САЩ и Европа на луксозни презокеански лайнери, като любимите му били немският Вилхелм Велики и английският Лузитания, за разлика от баща си, който предпочитал старите солидни параходи като Умбрия на Кунарт и Хавел на северно-германската компания Лойд. Един детайл привлече вниманието на Бел. Райкър и Райкър поддържаха собствена охранителна служба, която пазеше доставките на скъпоценни камъни и персонално ескортираше Райкър, когато самият той пренасяше ценни стоки. Бел потърси началника на разузнаването. Частните охранителни услуги обичайни ли са в бизнеса с скъпоценни камъни? В Европа явно е така, отвърна Грейди Форър. Съпровождат клиентите си по пътя. Какви хора наема? Хубавци, здрави биячи. От оня тип, дето можеш да ги облечеш в хубави дрехи. Рецепционистът подаде глава през вратата. Търсят ви по телефона, господин Бел. Не мога да кажа кой е. Английски акцент. Бел разпозна провлачения говор на командира Бингтън Уестлейк. Дали да не се срещнем за още един коктейл, друже? Може пък тоя път дори да го изпием. За какво става въпрос? Имам много интересна изненада за вас.